Господи, слава да бъде името Ти, Отче Святи и правени и творечи Господаро на Вселената, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус, помилвай ни, прости греховете, очисти ни от всяка неправда и благослови ни, Господи. Радваме се да бъдеме в Твоето общение, в Твоя дух. Молиме Те, Душе Святи, да ръководиш това наше събрание. Вярваме, че където двама и трима са събрани, не само тук, но по лицето на цялата планета, Ти си там със Твоя дух и Те молиме да бъдеш между нас, да ни благославяш, да ни ръководиш, да ни помагаш. Молиме Те, ония, които имат нужда за изобличение, изобличавай, които имат нужда за утешение, утешавай, които имат нужда за изцеление, изцелявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, молиме Те за Твоето помазание, нашето събрание, да не е без помазанието на Святия Дух. Оте молиме, Души Святи, Твоето помазание да бъде върху нас. Помазание за четене, помазание за говорене, помазание за слушане, помазание за хваление и помазание, молим, за молитва. Господи, придружавай нашето служение винаги и навсякъде, смили се за нашия народ. Помогни, Господи, както Ти излезна всред народа и ние да бъдем сред хората и сред народа и да занесеме благата вест, та да се спасяват нови и нови души. Благодариме Ти, Господи, употреби и някои или управниците за благовестието да се размисли и те да замислят спасение на душите си, защото знаеме от Твоето Слово, че не желаеш нито една човешка душа да погине, но всички да дойдат на покаяние. Молиме Те, опази страната ни, Господи, от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, градушки. Господи, смили се за нас, не заслужаваме, защото стоим далеч от Теб и ето църквите са празни, Господи, и Ти искаш на празниците да се веселиме в Твоето име, именно поради тая причина си ни предупредил чрез пророк Осия. Ако не се веселите на празниците ми, ще ви накарам да се погребавате. И ето виждаме, че почти на всеки празник стават бедствия в България. И виждаме, че това е Твоя гняв и затова Те молиме, Господи, смили се за народа ни. Заради тия, които не познават левицата от десницата, заради тия, които не знаят какво правят, заради немощните, слабите, старите, Господи, смили се на страната ни. Благослови и помилвай ни с нас и в нас остани, Души Святи, както Ти си в Отца, Исусе, Сине Божий. Така желаеме ние да бъдем в Теб и Ти да бъдеш в нас с Твоя Дух. Поклон на името Ти. Амин. Така може да седнете. Свещениците трябва да се молят за управниците. Така е. А тук през празничните дни има 8 убити. Какво има? 8 убити по пътища. По пътища? Да. Еми, жалко, това е, защото народа не иска да се казва. Започва да въздава. Управниците не искат да раздават. Те казват, да ще направим такива закони, така ще направим, че няма да има катастрофи по пътища. Не може, не става. Въведете вероучение в училищата и по телевизията. Почнете да се молите, тръгвайте водачи на моторни превозни средства с едно, айде Боже пред мен, или тръгвай в името на Отца, Сина и Святия Дух, се прекрасти и тръгвай и Господ ще те пази. Но не го правят. И народа не се кае. Жалко е, България е на първо место, ако не се лъжа, в Европа, поред населението, автомобилни катастрофи, загинали по пътищата и ранени по пътищата.
ще дадаха някаква статистика там. Нали, хората казват, даде, Швеция на последно место. 48 души средно загиват в България на месец. Това си е война. Все едно сме във мя, 48 загинат, 150 ранени. Все едно сме на фронта. В Швейцария са 7 на месец. Общо за цялата година 7. В Швеция. Тя е на последно и след нас са другите страни и Европа си е във война. Еми, ще се молиме, а и вие се молете, но се старайте също така да бъдете спокойни по пътищата, кротки, защото ето по тия празници казаха паналица, великденските, не знам колко, 500 души ли казаха, са правили проверки, са взимали наркотици. И разбира, това човек вече, като вземе наркотиците и шосето му е тесно. И може би още толкова са ги банали с алкохол, въпреки големите глоби, въпреки взимането на книжките, не ги интересува. Добре, кажете една песен. 158. Моля? 158 си не отива и обче наш. 158 си милостиви отче наш. Да, добре да си изправим. 140 км. Има свещеници, загинаха, са се движили по 140 км. Ама сега ли? Да. Тия дни, свещеници? Да, трима свещеници. Трима свещеници загинали. Защо? Колко? 240 км. 140 не е толкова. Кой номер беше? 158. 158. Oh.
времето вече наближава, пасна да се яви, облечен голяма слава, идеш на облаци. Ник не го ни ще посрещнем, като чуем тръпни глас, около престола ще пеем, слава на наши спас. Слава, почит и власт, той ще песента. Слава на чудни спас, Отец на вечността. Слава, алилуя, на милости ви спас. Ни очакваме да го посрещнем всеки час. В жилищата небесни смъртта не ще цари. Там през години безчетни, безсмъртни ще сме ни. Там всички верни ще влязат, мир, радост и покой. Кръв болести ще изчезнат, ще ги премахне той. Слава, очи ти власт, той ще песента. Слава на чудни спас, Отец на вечността. Слава, алилуя, на милости ви спас. Ни очакваме да го посрещнем всеки час. И че знаш все страх, съмнения, врагът не ще там, а ще се чуват хваления на Агнеца за клан. В дом небесен, що влиза, призова на Христа. Слава Исусу ще викна, за мен той пострада. Слава, очи ти власт, той ще песента. Слава на чудни спас, Отец на вечността. Слава, алилуя, на милости ви спас. Посрещнем всеки час. Онази небесна слава спас нас ще славно грей. Нощ вечным ден не сменява, сам той като светлей.
как сърдечно жида, там да отида. И с огубление да гледам лика на моя спас. Слава, почит и власт, той ще е песента. Слава на чуди спас, Отец на вечността. Слава, алилуя, на милости ви спас. Ние очакваме да го посрещне всеки час. Наближава това време, по всичко личи, защото вече хората са непостоянни и ги интересува какво става в работата им, деца непослушни на родители, родителите не ги интересуват за децата и се борят хората, така ще направим, иначе направим да ги възпитаме и сега не мога да ги възпитаме. И този ден имаше едно предаване с академик Сендов. Защо са толкова невъзпитани децата и студентите? И той отговаря и казва, защото училището и университетите не могат да дадат възпитание на децата и студентите. Те дават само знания. Но какво се оказва? Оказва се, че абитуриенти в България не могат да пишат и не могат да четат. И какви са тия знания? Какво става? Отстъпление. Кой трябва да възпитава децата? Първо родители. Народа казва, липса му първите 7 години. Първите 7 години трябва да възпитам дома, преди да е тръгнал на училище. А не да обвиняват и маса родители. Ами училището не ми е възпитало сина. И как ще ти възпита училище? Но ние казваме, ако има вероучение, нещата ще бъдат по-други. Верно е, че някои деца няма да вярват, няма да слушат, но други ще повярват, ако се чете Евангелието в училищата, защото така казва Писанието. Вярата идва от слушане, слушането от Божието Слово. Ако това Слово Божие се чете, много от децата ще повярват. И когато повярват, те ще имат страх от Бога. Ще имат страх от Бога, да има да бъдат, ето сега, убито дете, пак убито дете, бият се на сестра, казва тя учителка, казва, ходят по чиновете, тия абитуриенти не могат да се справят, само се моля Господи и сили ми дай да се пенсионира и да се махнат училище. Какво е това? Това означава, че идва скоро ще дойде Господ и ще установи ред и дисциплина. Затова не се притеснявайте. Кажете още една песен. 8-8. 8-8 казах. 8-8. Да. Има сила. Един ден дойде у нас един брат Димитър. Това си събираме в Първа евангелска църква, а той там беше клисар. И дойде дома, позвана и каза, идвам от сестра Катя от младост, имаше една сестра Катя от младост с 6 деца, която имаше пророческа дарба, говореше на език и тълкуваше. И ние се молихме за тебе и попитахме Господ Петър Велев, има ли сила да изцелява болни? И Святия Дух отговори, няма сила. Петър Велев няма сила.
И той дойде и вика, и ме пита, защо плака? И добре ти е казала, сестра Катя, явно това е от Святия Дух. Е как така? Ами така, е ти защо се молиш за Бога, като немаш сила? Ами защото Господ казва, повярвалите ще хвърят ръце на болни и те ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите. Имам това право, защото съм от повярвалите. Може ли да ми кажеш как завършва Отче наш? И той вика, ми завършва с думите, защото е твое царството, ни карай натам. И силата, и слава. Е, чия е силата, ми, брати ми? Ама не, ти трябва да имаш сила, за да полагаш сърце за изцелено. Каква сила? Силата е негова. Ако той не ни даде сила, ние не можем една стъпка да направим. От него е всичко. И затова има сила, е добре тая песен да я запомним, къде е силата. Дали е в този или онзи, или в някой човек, или някой евангелизатор, или някой патриарх, или папа, там ни е силата. Добре, кой ще да се почне? Отец победа, желаеш ли ти мост пречудна мост, се кри в кръвта на зло. Победа желаеш ли ти? Пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Скъпана
Ей, толкова. Избирайте. Апостол Петър казва, че има едно условие, за да може да използваме силата на Христовата кръв. Условието е, ако живееме не по плът, а по дух. Ако живееме по плът, няма да ни ползва силата. Ако живееме по дух, а не по плът, тогава кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грах и в неговите рани ние получаваме изцеление. И тук е грешката на много евангелисти, които казват: кръвта на Исус му очиства, в неговите рани аз съм изцерен. Ама има условие преди да ги каже тия думи апостол Петър. Ако живееме духом, ако живееме по плът, сега, нали, познаваме тук между нас хора, които си живеят по плът, не ги интересуват духовните неща, не ги интересува църква, не ги интересува. Ние отиваме, кръвта на Исус те очиства от всеки грах. Ще го очисти, ако се смири, ако се наведе, ако се изповяда, ако каже, искам да живея по дух, а не по плът. И за това има условия. Сега искам да прочета нещо тук. Нали, някой казва, дай да почне от Матея, ама нали, караме наред. Но като почнем от Матея, ще четем за Рождество Христово, което може би трябва от Рождество Христово да почнем от Матея, до тогава ще четем стихове, където се говори за изцерение, защото нашето събрание за нуждите на хората, за изцерение и за други проблеми. Имаше в синагогата им човек с нечист дух, който извика и каза: о, какво имаш ти с нас, Исусе Назарянино? Дошъл си да ни погубиш ли? Знам те кой си ти, святи Божий. Но Исус му запрети, като рече: млъкни, излез из него. Тогава нечистия дух, като го търси, изкреща с висок глас и излезе от него. И всички изтръпнаха от ужас, тъй че един друг се питаха и казваха: що е това? Какво е това ново учение? Тъй на нечистите духове той властно заповядва и те му се покоряват. И веднага се пръсна слух за него по цялата околност галилейска. И щом излизаха от синагогата, дойдоха, с Якова и Йоанна в къщата на Симона и Андрея. А тъщата Симонова лежеше от огница и на часа му казват за нея. Като се приближи, той я хвана за ръка, я повдигна и огницата веднага и остави, и та им прислужваше. А при вечер, по зане слънце, доведоха при него всички болни и хванати от бяс, и целият град се бе събрал пред вратата. И той цели мнозина, които страдаха от разни болести, и изгони много бесове, и не оставяше бесовете да казват, че знаят, че той е Христос. А сутринта, като стана в тъмни зори, излезе и се отдалечи в самотно място и там се молеше. Симон и ония, които бяха с него, притърчаха подире му и като го намериха, казват му: всички те търсят. Той им каза: да идем в близките села и градове, да и там да проповядваме, защото за това съм излязъл. И проповядваше в синагогите им по цяла Галилея и изгонваше бесове. Дохожда при него един прокажен и молих и го падна пред него на колене и му каза: ако искаш, можеш ме очисти.
А Исус, като се смили, протегна ръка, докосна се до него и му рече: «Искам, очисти се!» След тия негови думи, проказата веднага се махна от него и той стана чист. И като го изгледа строго, Исус на часа му отпрати и му рече: «Гледай никому нищо да не обаждаш, а иди покажи се на свещеника и пренеси за очистването си каквото е заповядал Моисей там за свидетелство». И тъй, като излезе, захвана да разказва много и да разглася за станалото тъй, че Исус не можеше вече да влезе явно в града и се намираше навън в самотно място и дохождаха при него от всякъде. Амин! Да молим се. Първа глава от Марка. Влезна в синагогата и там имаше обладан човек и веднага започна да крещи: «Знам те кой си ти, святи и Божи!» Исус му запрещаваше. Исус запрещаваше на бесовете да казват, че го познават. За съжаление, много християни не го познават, но бесовете го познават. И така Исус започна, така разказва евангелист Марко, служението си с извършване на чудеса, знамения и изцеления. На което някои проповедници казват, това не е най-важно. Наистина най-важното е спасението на душата, но ние виждаме тук колко изцеления станах. Обладание е освободен. Дъщата на Симон Петър стана и им прислужваш. Докараха при него много болни от околните села и градове и той мнозина от тях и цели. Пред него падна на колене един прокажен и каза: «Ако искаш, можеш да ме очистиш». Аз съм слушал проповеди, че той е прокажения, немал достатъчно вяра и затова казал: «Ако искаш». Аз съм на друго мнение. Прокажения имаше вяра. Но тая дума, ако искаш, означава смирение. Защото съм чел, идват от Америка такива книги: «Господи, Твоето слово е в опасност, ако не ме изцериш». Неговото слово е в опасност, ако не го изцери. Пазари се с Бога, нема да те изцери. Трябва да се смириш. Коленичи, пана, Господи, нарече го Господи, ако искаш, можеш да ме изцериш. Искам, бъди очистен. Но го изгледа строго и му каза: «Иди си, но на никого не казвай». И той какво направи, послуша ли? Точно обратно. Отиди и почна да разгласява по целия град. Той се радва, естествено е това. Но ние се чудиме, защо му каза: «Никому не казвай». Докато ако сме ние, нали ще искаме да прославим. Кажете ме, брати и сестри, некои царен тука да прославиме Бога. Къде прослави Бога той? При свещениците. Отиде там, за да се да го видят, че той е очистен и че Господ го освободил. И така Исус не можеше да ходи повече в този град, защото фарисеите веднага го усетиха, той няма право, кой е той, какъв е. Фарисеите считаха, че те имат пълно право в духовните неща. Днес е също така, ако някой сиромах почне да изцерява болни като Исус, веднага ще го извикат, ще му се изкарат. Църквата, нямаш право, какъв си ти, откъде на къде ще проповядваш. Слушал съм такива проповеди по
официално 50-та църква, нямате право да полагате ръце, никой няма право да полага ръце за Ицаря на болни. Духовният съвет трябва да избере хора, човеци с одобрен характер, да им положат ръце, да ги рукоположат в това служение и те тогава може да почнат да полагат ръце за изцеление на болни. Други пък казват, нямате право да помазвате. Кои сте вие? Сънувах сън, днеска ще те поканат да отидеш в един дом да се молиш за една жена болна от рак, иди я помажи. За първ път чувам помажи. Не се моли над нея, само помажи. За да я изцеря. Това беше Цветанка Харизанова. Аз идвам от село, централна гара, минавам през центъра на София, две сестри на среща идват и се смеят. Викам, ама какво се смеете ви? Нещо ми се подигравате ли? Не бе. Питам сестра Валя, абе къде мога да го намеря това Петър Велев? Тя вика, ме го идва по тротуара срещу тебе. Затова се смея. Какво става? Защо ме търсите? Еми, братовчетката на мъжа ми е болна от рак. Ако искаш, ела да се молиме. Отиваме. Отиваме, помазах и аз Светанка и тя стана от леглото, а не можеше да мръдне, вече умираше, бяха казали на мъжа и това е края. Майки ни гледа с оплашено кокорено, но тя не можеше да стане от леглото. Тя може. И веднага по църквите, никой не има право да помазва за изцеление на болни, само пастирите и дяконите, само свещениците и митрополитите, никой не има право. И това стигна до Държавна сигурност. Ме вика майор Николов от Държавна сигурност и казва, абе кой си ти, бе? Къв си, бе? Да не си владика, бе? Кой ти каза да миросваш хората, бе? Кой ти каза ти, кой ти даде право да миросваш? Кой? Викам, Бог, няма Бог, няма ли? Жената оздравя ли? Е, оздравя, ама ти си екстрасенс, вика, ти там имаш някакви енергии. Викам, никакви енергии не имам. Енергии има, всеки човек има биотокове. Иначе няма да може да живее, той има биотокове. Не се заблуждай, ще ти дадеме литература, ще ти помагаме да станеш велик екстрасенс. И викам, тогава няма да оздравя ни един. Когато започна да ставам екстрасенс. Защо ви казвам това? Не е моя силата. Чия е силата? Дето пеяхме песента. Негова. Неговата кръв ни очисти. Моята кръв не може да ви очисти. Моите грехове не може да очисти, камо ли и вашите. И така, немате право да миросвате. Но един пастир от Конгрешанската църква, явно, че този въпрос се е разчул из всички евангелски църкви, че някой си там Петър Велев почнал да помазва без да е дякон, без да е пастир, без да му е разрешил комитета по вероисповеданията, а той помазва. Какъв е той, бе? Кирил Йотов, пастир Кирил Йотов от Конгрешанската църква, ме среща и вика, некъде беше по улиците към щат. Та наделили, брат Петре, на колко години си? Тогава бех точно навършил 50 години. Викам на 50 години. Първата християни, първата църква, уния християни, които са били в църквата и са били ръководени от Божия дух и са навършили 50 години, са ги обявявали за старейшини. А тия старейшини сега се наричат епископи. Ени епископи, нали, в православната католическа църква се наричат епископи, а те са действително старейшини на 50 години. Така че продължавай да помазвам, помазваш. Аз съм пастир и ти казвам помазвай, не ги слушай, не ги слушай. Наскоро след това имаше някакъв събор на католическата църква, където бяха избрани 100 епископи, като най-малкият беше на 90 години, а най-младият на 50 години, а най-възрастният на 90. Така че
От 50 нагоре. Немате право. И затова Исус му каза, не казвай, защото ще се надигнат и нямам нищо против сега Иван Желев. Той сега проповядва там беседи в Свети Георги. Да. След църквата има беседи, той такова, но казвам истина. Той ми се обади по телефона и казва, абе на тебе кой ти даде право да проповядаш? Викам Господ. Какъв Господ бе? Ма ти нямаш право да проповядаш. Ма имам право бе, Бог ми каза говори. Ма нема да говориш бе, ти знаеш с кой говоря. Викам, не знам, но предполагам, че говоря с някой комунист или антихрист. Абе нема комунист бе, аз съм председател на това... Дирекция по вероизповедания. Забранявам ти да правя. А, не можеш да ми забраниш. Не можеш. Не можеш, господин. Господин. И така, нали, нямам нищо против него. Ето, той проповяда, води беседи Свети Георги, обаче не може да ми забрани. Защо? Защото Свети... Свети Дух е той, който сваля и качва и поставя. Говори. Няколко дни след неговата заплаха го свалиха от дирекцията по вероизповедания. Не че аз съм го свалил. И сега като виждат хората това нещо, че става, брат Валю, нема начин да не си човек на държавна сигурност. Ти ги сваляш, Вики. Нито ги свалям, нито ги качвам. Но трябва да знаем, че Исус е същия вчера, днеска и вовек. И това, което стана с този бездумен, това, което стана с тъщата на Симон Петър, това, което стана с този прокажен, може да става и днес, защото Господ е същия. Защото Господ Исус Христос е същия. И ако обичате, да може да седне. Седнете право. Нема ли повече? Нема ли повече такива? Има още едно, но цели. Може да има няколко, ама тук... Да, добре, ако дойде, нека. Но, това, което казва апостол Петър, трябва да започнем да живеем по дух. Не по плът да воюваме, а по дух. Нашето воюване не е плътско, нашето воюване е срещу тъмните сили. Как воюваме по плът? Почваме да се караме с хората. Той ни казал едно или нещо друго и ние сме готови и настъпнали и почваме да се оправдаваме, да се караме. А не разбираме, че този човек го мъчи лукавия да дойде да ни пречи, а трябва да се молиме за него. И за това ще имаме врагове, които почнем да проповядваме. Ако си седиме в църквата и си пееме песни, няма да имаме враг. Но ако излеземе вънка и почне да проповядаме, бъдете абсолютно сигурни, че се намалят много врагове. Дявола ще подигне, ако трябва целият град против нас. Ще подигне дявола против нас, ако почнем да благовестваме или почнем да водим нови души в църква. Ще имаме проблеми. И затова сега модерните християни, извинявай, но твоя син, сестра Цецки е на същото мнение. Че той не знам кого слуша там, ама и много от сестрите слушат Джос Майер и тя каза, че християните не трябва да имат проблеми. Какви са тия скърби, какви са тия... Християните трябва да скачат, да се радват, да се... Бог им е дал удоволствие, и Бог е създал удоволствие в този свят и тия удоволствия ние трябва да се ползваме от тях. Ние трябва да се ползваме от тях. Обаче, ако излезеш да проповядаш, ще видиш удоволствията какво става. Веднага ще те подгона. Защо? Защото духът на антихриста не може да ни търпи. И обърнете внимание, върнете се да кажем и на Джос Майер, на тия германци, защото, нали, чувам ги, че казват. Ние трябва да... Ние трябва, вика, да разсъждаваме, да говорим, да мислим само положително. Никакви негативни мисли, никакви лоши мисли. Само положително Бог ни е дал да се радваме, да скачаме, да се веселиме в този живот и
Няма да имам никакви проблеми. Ще имате проблеми. Няма да имате проблеми, ако спите. И ако нали, не смеете да кажете една дума за Исус. Ама ако кажете, че сте християни, ще имате проблеми. Тогава ще почнат проблемите. Защо? Ама вижте ги какво ставаше с апостолите. Биеха ги, гонеха ги, какво стана? Крайна сметка. Крайна сметка какво стана с 12-те апостоли на Исус. 11 от тях беха избити. Не само 11, от ония 70-те много са били избити. Само апостол Ян доживя до дълбока старост. Но и него го, какво направиха, заточиха го на остров Патмос. Интернираха го, заточиха го на остров, на пустинен остров. Така че това трябва да бъдем готови, истинските християни, нали, да приемем кръста си, когато почнат да ни ходят, защото така казва Господ. Какво казва Господ на планината? Енчо говори, той само хубавите работи каза, обаче не е така, не е само хубавите работи. Блаженни сте, когато ви похвалят, когато ви изгонят заради името ми. Голяма е наградата на небесата. Радвайте се, когато ви хулят, ами ще има да ни хулят. Горко ви, когато всички човеци ви кажат, че вие сте най-добрите човеци. Горко ви, защото така говореха за лъжепророци. Защо ни казват? Защото много хора към това се стремат. Всички хора да говорят, той е най-добрия, аз съм най-добрата, аз съм най-добрия, аз съм това. За какво ти е това? Като Бог знае, че не сме най-добрите. Той знае, че не сме, защото аз ви казвам, че в училище така ни учиха, когато бе ученик. Винаги, навсякъде, във всичко бъдете първи. Ама не може да бъдеш първи навсякъде, човече. Не може да бъдеш първи, ти не си Бог да бъдеш първи. И понеже така се настроя децата да бъдат първи, и като не стане първ, и стане пет или шести, той го преживява. Каза, трагедия, не можах да стана първ. И какво като не станеш първ? Какво като не? В спорта е същата история. Разболяват се, че той не е станал първ. И какво като не си станал първ? Ели се избият ЦСКА и Левски, че тия не са станали първи. И слава Богу сега, че нито едните са първи, нито другите. Нали са там Лудогорец, са първи. А тия да не са първи, иначе ще се избият. Не може да бъдеш първ. В едно ти ще бъдеш първ, в друго другия ще бъде първ, третия ще бъде първ. Но не трябва да се стремиме ние към това във всичко да бъдем първи. Но трябва да знаем, че сме блаженни, когато ни хулят. Блаженни сте, казва, когато плачете. Нека ме чуят тия ново богослови, които християните не бива да плачат. А Исус казва, блаженни сте, когато плачете. Защото ще се развесели. Защото ще се развесели. И горко на вас, които сега се веселите, защото ще се разплачете. Това са думи на Исус. Това са думи на Исус. Горко вам, богатите, защото ще обеднеете. Блаженни сте вие сиромасите. Ама не роптайте, братя, сиромасите. А бъдете блаженни сиромасите, защото ще се обогатите. Господ ще ви напълни с блага. Това е Евангелието. А не само хубавите работи да говориме и да се надяваме, ама защо така, ама защо се разболяха, ама защо ме боле? И защо Бог допуска? Апостол Петър пише в първата глава. Ако е потребно да пострадате, да поскърбите, та вашата вяра да излезне по-чиста от претопеното изпитано злато. Вярата ни трябва да бъде изпитана. Ще дойдат изпитания. Не може, аз съм го казвал много пъти.
Не можеш да отидеш сега на аерогарата и да кажеш, дай ми един самолет, искам да пръкна да отида до Америка. Кой ще ти даде самолет? И аз ще ти я набият, там ще изгонят. Трябва да завършиш специални курсове, да станеш летец, да се обучаваш дълго време, ама над дълго време. Първо на тия брат Христо ги знае, на малките селско-стопанските, па после на изтребител, па после на голям самолет и тогава може да возиш пътници. Тогава ще трябва да минеш през изпити. За съжаление при шофьорите е малко по-иначе. Откриха в Копривщица, че там едни мили инструктори раздават книжки по 200 лева. Отидеш в Копривщица, плащат 200 лева и си имаш шофьорска книжка. И после по пътищата вижте какво става. Вижте какво става. Трябва да минеш на изпит. И така и ние минаваме на изпит. И не се отчаивайте, и не се притеснявайте, че в живота ви има изпитания. Има и болести, има и страдания, които ние после може да прославиме Бога, че Той ни е изцелил, че Той ни е благословил. Мен ме е изцелявал, всеки един от вас може да каже, че е бил изцелявал. За да може да го вкусиме, Господ да отопи, да опитаме, да знаеме, че Той е благ, че Той е наш защитник, че Той е наш лекар. Некой път не става веднага. От едно изцеление. Ама защо не стана сега с Панчо? Господ знае. Защо? Сега му дойде едно откровение. Да? Ако те изцеля, ще ме забравиш. Ама може и така да е. Нали, когато аз бех тежко болен, тогава имах едно откровение, един сън, след 6 месеца ще бъдеш здрав. Ама аз сега съм. Не, след 6 месеца. И точно след 6 месеца аз записах датата, на същата дата след 6 месеца бех изцелен. Защо? Не знам, Бог си има свои планове, Той знае защо. Защото трябваше 6 месеца да почива. Да си почивам 6 месеца. Това заболяване не беше чак толкова страшно. Нали? Макар, че за хората беше страшно. И така ние минаваме през изпитания. И Исус изцелява, но кога? Когато отидеме да благовестваме. Когато отидеме да благовестваме, Той придружава благовестието с чудеса, знамения и изцеления, и други чудеса. Нали, когато ще настъпите на змии и скорпи, те няма да ви навредат. Или ще изпитате нещо смъртно. Няма да ви навреди. Кога? Когато отидете да благовествате. Когато отидете да благовествате. И затова ви казвам, и затова аз съм свидетел, че когато отиваме некъде да се молиме по домове или говориме за Бога и те повярват и се обърнат, каквито и ще да се, нали, казвам съм и тук и комунисти, и антикомунисти, и не знам какви, като се обърне към Бог и Бог го изцелява. Какъв да и ще да се? Крум, летец, комунист, член на партията. Питам го, член ли си на партията? Може ли да съм летец, вика и сърбител, да не съм член на партията? Как ще стане? Може ли да се откажеш от партията? Мога. Мога, вече съм пенсионер. Имаш ли партиен билет? Имам. Не знам къде е. Дъщеря му дръпна едно шкафче там, извади два партийни билета. Един на БКП, един на БСП. Погледна ги, 20 лева членски брон. И тя взема една ложница, прас, налезе и той, какво прави, бе? Добре, ги хвали, не ти трябва това, бе, тате. Това не мога ти цели. Молихме се, мина известно време, той един мъж седи там на първия ред в Боли на Ливада, дигна си ръцете, той беше болен от Паркинсон, не така, целият се лежи. Ей, абе ти не ме ли познаваш? Ама Крум е трист. Аз съм, бе, няма го Паркинсон. Ей, слава на Бога! След на партията и на БКП и на БСП. Можеш ли да съм? Мога. Ама ако не се откажеш, няма да стане. Не има, защото не може да се служи на двама господаря.
Не може. Сега ще се молиме за Йованка. Ние бехме в Сърбия. И тази жена е болна от мултипна склероза. И сега се обадили на Поли, че е много по-добре, след като сме се молили за нея. Пак ще се молиме. Но тя жената с така голяма вяра прие това, което ние говорим, то мирен договор, отрече се, детенцето е учи вероучение, той превеждаше. Нали, аз си въобразявах, че знам сръбски език, ама се оказа, че знам македонски, ама сръбски не знам. Защото македонски си е български, само македонците говорят като на моето село там. От и не знам кое е такива. Нали. И то превежда и тя само казва, вярвам, вярвам, вярвам. И Бог върши чудеса. И ще продължиме да се молиме за пълно изцеление. Затова ви казвам, търсете начин. Дайте един мирен договор на съседката, на съседа, да може тия хора да се замислят, да прочетат, да видят. Защото много хора си казват, че какъв грешник съм, аз не съм убил човек. Много хора си мислят, че греха е да убиеш човек, да застреляш човек, а другото, а другите безобразия. И затова трябва да се трудиме, трябва да работим, нещо да правиме за това наш народ. Защото народът ни е в окаяно състояние. Народът ни е в окаяно състояние, щом на празници има наказание, това е Божия гняв. На Гердьовден, Линевче, селото го помет. Седем човека вчера са загинали по пътища. Трима свещеници са починали. Седем човека, от които трима свещеници. А, не отделно са свещеници. Седем човека са загинали, пет. А, седем плюс свещеници. А, те са преди. Преди два дни. Еми, това са на 3-4 дена, 10 души да ги от. Какво е това? И то на празниците. И то е писано, пророк Осия каза, ако не искате да ме слушате и не искате да се веселите на празниците ми, ще накарам да се погребам. Ще ви накарам да, как се казва тия, на тия дни, нали, иначе обявява траурен ден, но в Библията казва тъжовен ден. Празниците ще ги превърнат в тъжовни дни. Нали, да, така ще стане. И знаете, вземете от 10-15 години назад и ще видите колко катастрофи станаха по празници. На Рождество Христово, Хербала, на Възкресение Христово, децата в ръката, на Възкресение, на Рождество, на Нова година българите ядат бой. Защо? Защото не искат да се покаят. Не искат. Един кораб потъна. Само с устата си говориме. И обещават, защо вие да разгневявате Божиите ангели и да правите обещания пред Бога, господа управници. Ако не изберете, ще въведеме вероучение. Изберат ви, няма вероучение. Айде следа, ако не изберете, ще въведете, ако... И сега, чакаме господин президента, който аз не съм го чул, но каза, че обещал. Че ако стане президент, ще направи всичко възможно да се въведе вероучение в България. Той вижда, че нещата върват на зле. Върват на зле. Децата ще ги обучават, военно дело ще намеждат от мамата учена година. На време и на... От нова година? На от десента. Обаче, вижте сега, той сега има такова вероучение, където... Военно дело, казвам. Военно дело, да. А, за децата. За учениците, да, големи. За големи. Да. Ами, те ще им дадат оръжие и те ще изтръпват. Ами, вие не знаем, тия младежи на какво държат. Аз минавам по улицата и гледам един след друг, че се демонично натоварен. Върви по улицата и е обладан. И той човек ще му даде оръжие и той ще изтръпи.
офицери и войници. Много сме зле. Много сме зле. Господ да се смени и да прати сила върху нашия народ и като се събират по църквите, всички обладани, натварени да бъдат освобождавани и царявани с красъци или свиквали, какво ще става, но тия хора да бъдат освобождавани. И народа ни да тръгне в истината. Ние обаче ще продължиме да се молиме за болни и ще вярваме, че и днес Бог изцелява, че и днес Бог развързва, че и днес Бог освобождава от насилието на дявола. Но научете сами или брати и сестри, когато имате атаки от дявола, сами да се борите. Ние пяхме тая песен, има сила. Използвайте тая сила, кръвта на Исус. В името на Исус имаш болест, имаш нещо нападение. Нали, има неща, нали, не съм специалист, макар че съм я чел тази книга «Основи на окултизма», че чел съм, Бог ми каза, прочети избори. Правят магии, правят една кукла и казват, тази кукла е Петър Вели. Почват Шишови с ножове да мушат. И казват на бесовете това да направят, да отидат при Петър Вели да го намушат тук в крака или главата или некъде и ти чувстваш болка, пронизвате безпричинна, отиваш на лекар, той те снима и той вика, няма проблем, няма проблем, но има демон, който те атакува. Качвам се във влака. Васко от Мирко идва и казва, сестра Мария каза, че ти чупила крака и немало камарти гипс, да донесох едно чувалче гипс, да ти гипсират крака. Вземе си гипса и се махва тук, заминава си за... Ама сега отивам до София гипса да го остави, го остави на вратата. Та да може да го взема, нали? И си замина. И аз го ритнах така с левия крак, ритнах чувалчето и го избутах там към стената. И забравих. И се качих във влака. И като ме заболе това левия крак, ама болки, ама усещам как болката лази. Тук ме боли, после нагоре, тук нагоре, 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 нагоре и аз станах. Абе, къде ли съм си изкочил крака? Абе, какво ли съм направил? Абе, върта се, какво съм направил? И се сетих за чувалчето. И в влака погледнах си крака. Магиосниче си дух в името на Исус. Вън! И стече така. Оп! И изчезна. И си отиде. Занимават се. Използвайте името на Исус. В името на Исус махай се от кръка ми. Махай се от рамото ми. В името на Исус напусни. Те са задължени. Те знаят кой е Исус. Те знаеш кой е Исус. Знаят и са длъжни да се покорят. Но, Панчо каза, нема ли да пострадаме? Нема да пострадаш, ако от себе си го гониш. Нема да пострадаш. Но ако гониш от някой човек, който е непокаян, невярващ, може тия бесове ще те нападнат. Затова Исус пита хората, какво искаш да ти стоя? Да ме очистиш. Ти какво искаш да прогледам? Ти какво искаш, за да може той да го поиска от Бог? Да желая, да застане на Божията страна. А не ние да отидаме и да почваме да изцеляваме и тогава може да пострадаме. Освен това, ако се занимаваме с окултизъм или източни религии или нещо други, тия дяволи може да ни нападнат и да си имаме проблеми. Нали? Аз съм ви казал за тази и сестра, не казвам, че всички масажисти, защото има тук един брат, тя е масажистка, работи в Александровата болница, професионалист масажист. Обаче се парализира. Блок номер едно, младост. Едно, блок номер едно. Отиваме ние с една страва от зъбчето, тя ме заведе, друг. Не може да мърне. Кот занимаваше ми, аз съм такава. Я да видах какви книги имаш тук, почнах по
бела и черна магия, ванга, източни такива религии, не знам какви точки там, как се казва, акупунктура, акупресура, всичко това е при нея. Викам това, всичкото трябва да го събереме, да ги гладеш, да го изгора на Булина ливада и тогава ще станеш. Съгласна ли си? Съгласна. Събрав всички книги в един голем плик, помолихме се, оставя се страна от нея и тя се надигна и стана. Зарадва се, сега ще ви обадя кафенце, тук една страна ме донеса чек, седаме на масата и аз слагам зад мене торбата с книгите. Пихме кафето, изядахме си това, аз вземах торбата, занесох я на Булина ливада, тогава имаше печка. Служих я до печката и казах на некои, не знам, на Жоро или на Димчо, и изгорете тия книги печка. И тръгнах към Амбона и нещо ме накара да се върна. А вярно ми на тия книги. Върнах се, извадя ги, две книги липсват. Бела и черна магия и ванга. Двете книги ги няма. И викаме, какво да правим, сега изгорихме. Тя е добре. Две години минаха и тая сестра ми се обажда по това. Брат Петре, оная сестра от блок едно, мало сено, пак се е парализирал. Ама тя знае ли защо се е парализирал? Знае. Защо бе, сестро? Защото ти докато пиеше кафето, тя си е вземала книгата Бела и черна магия и пак е почнала да се занимава с магиосни. Ма викам, какво да права сте? Ама молете се да молим. Ще се молиме. Ама тя трябва да донесе книгите там на Булина, да ги изгори пред нашото вече и нямам доверие. Защо се връщат? Ама защото се връщаме към греха. Той, който се е занимавал с окултизъм, магиосничество, завинаги спира. Завинаги. Иначе бесовете се връщат. Но трябва да знаете, че ни е дадена тая власт. На повярвалите, не на митрополитите, не на патриарците, не на папите, не на пастирите, не на дяконите, а на повярвалите. Защото папата или патриарха може да не е бил вярващ. Нали? Има такива патриарци, ние знаме и папи през средните векове, които не са вярвали Бога. Те са били масони, те са били врагове на църква. Ако си повярвал, тия знамения ще те следват с името и ще изгонваш без себе. Ще ги гониш да се махат от теб. Не се оставайте да ви мачкат. Гоните ги да изчезват. В името на Исус. Чуваш ли, Владимире, като имаш проблем, му казваш, махай се от мен, нечестивецо. Моя дух, душа и тяло предавам в ръцете на Исус. Моя дух, душа и тяло принадлежат на Исус. Ти нямаш власт и тяло над мен. Вън от тялото ми. Отиви там, където Бог ти определил място. Също и други, които имат и такива проблеми. Гоните ги. Ма те могат да ви кажат, защо ме гониш, бе? Ти е, там помниш ли какво направи? Ти си грешник. Не казвай, че не е верно, защото тогава няма да излезе, тогава лъжиш, става се участник. Верно е, дяволе, но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очисти от тия грехове и той трябва да бъде. Кръвта на Сина му Исуса Христа ме очисти от тия грехове. Ме е очистил. Защо? Защото аз съм го изповядал и съм казал, прости ми Господи и Той те е простил. Нали затова е дошъл, за да ни прощава греховете. Да ни прости греховете. Научете се да се борите. Научете се да се борите. Добре, така ще продължаваме. Защото малко не е удобно сега да говорим за Рождество Христово. Но някой каза, тебе почвай от Матея. Като дойде, ако сме живи и здрави, Рождество Христово да доживееме, тогава почваме от Матея. Къде, брат ми? Това, което го каза за повярвалите, аз точно това така го разбирам и така го правя. Имало случай, сега не мога да кажа от какво съм говорил, ама повтарям
в името на Исус, кръвта, докато ми се изморят устата. И после това изчезне. Но исках да питам, повярвалите е едно, а в 1 Коринтияни 12 глава пише, всички ли имат дарби за изцеление? Дарби за изцеление, тя е така, ти си говорил на Петре, то не е дарба, а е дарби. Тоест, това, те са което... много дарби, те са комплект от дарби. Аз ще го кажа как го разбирам, да не попадна в ерес. Това, повярвалите, е така за всеки един от нас. И за брат Владимир, и за мен, и за брат Панчо, и за всичките. Обаче дарбите, това вече е, както каза брат Дерек Принса, един подарък за кача на едно хубаво дърво и трябва да се използва, според мен, денонощно. Дето се вика да се служи на Господа с него. С тази дарба. Тя е приликата, че можеш да гониш бесове, ама вече ги гониш от други хора. Така, имаше... Брат Павел Игнатов доведе един пакистанец на Боли на Ливада. И аз го поканах и той застана на обона. Беше висок едър мъж, може би 1,80 по-голем. И когато този човек започна да се моли и да говори, аз усещах, ама страхотна сила, минаваше от темето на главата ми до пръстена на краката ми. Когато този човек си отиде, тогава казаха, че този човек му е дадена дарба да се моли за изцеление на хора, които имат проблеми с очите и ушите. Обаче не го казаха предварително. И те отиват, нали, бил е там в Варнава, в Пловдив, къде е били маса хора са получили изцеление на очи и уши. Обаче аз усетих тази сила. Бог го употребява. Сега аз не казвам, че пакистанеца изцерява, но Бог го изцерява в това отношение. Може би е самия, той е бил изцерен от очи и уши и е повярвал и така го изцерява. Това си е суверенитет на Святия Дух да употреби кой както си иска. Нали, други получават по друг начин, на трети, по трети начин. Нали, но всеки християнин може да се моли за изцерението на другия болен. Но трябва другия болен да иска да се моли. Защото ако другия казва, няма да се моли за мене, може наистина да пострадаш. Защото Бог е дал свободна воля. А тогава се получава чародейство. Както в обратния път магьосника казва да умре този човек, така по този път ние ставаме чародейка да оздравее този човек. Но той не иска. Той не иска. Аз ви разказах случая с това семейство. Павлина Върковска беше изцерена от рак. Нейният директор идва и я пита, кой ти изцери? И доктор Вопчев. Идва мъжа и казва, бе ти казал и на директора, той идва да те пита нещо. Дъщеря му е болна от рак. 20 годишна, с едно детенце на една година. Отиваме ние с брат Цецо. Имате ли Библия? Имам Библия. Ето я. Вярвате ли, че Исус е Син Божий? О, не. Искате ли да повярвате дъщеря ви да бъде царя? Не, не искам. Майката, майчице, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не. Искаш ли да повярваш дъщеря ти да оздравее? Не. Отиваме при болното. Нали, пред Бога ми говорят, това съм го живял, очите ми са го видели. Нали, аз имах такава увереност, че Господ ще запрети на то. Сигурен съм, че на рака е демон. Господи, смъмри демона на рака, за да може да говорим с тази жена. И тя както се меташе на леглото. Извънъж. А, болки ти изчезна. Спряха болки. Момиче, ти може би си мислиш, че не си грешна, защото си на 20 години. Обаче Библията казва, че няма човек живял на земята и да не е съгрешил. Ти си живяла 20 години. Има един, който прощава грехове. Обясняваме, говориме и говориме така.
Той обаче има едно условие, за да бъдеш изцерен, да повярваш в Него. Вярата е нещо много елементарно, да не би да си въобразяваш, че за да повярваш трябва да колиш курбани, че трябва да големи свещи да палиш, че трябва по 10 поклона да правиш, че трябва не знам какво да правиш, един ред там по каноните. Трябва да повярва, че това, което Исус е казал и това, което е записано в Евангелието, е истина. Това е вярата. А иначе как ще прославяш Бога, това си е твоя работа. Може по един, по втори, по трети начин. Но трябва да вярваш на това, което пише в Библията. Ето вие имате Библията. Искаш ли да повярваш, за да оздравееш? Не! Ако беше ми го говорил, някой нямаше да го повярва. Ама ти умираш, бе, момиче, Исус ще те изцели, ето ти вкуси, видя, че болките в един миг престанаха. Повярвай, за да те изцели Господ. Не искам да повярваш. Какво да правим ние? Ако ние се молиме за това момиче, макар че се молихме, той е рак мое да ни удари нас. Това значи, когато не иска, тогава става чародей. И дойдоха след нас Павлина и Ани Петронова, на тех им отговарят също, ние не вярваме, ние сме атеисти, ние не вярваме. И те ми казаха, отиват, те живееха точно срещу седмочистеници, там в тая сграда на дълга кооперация. Отидахме в градинката, пошахме да се молиме и вика, обадиха се, момичето почина. Какво да правим с такива хора? Не може. Защо? Защото са в мрак, защото са в тъмнина. Защото, казва Исус, страх ви е да дойдете при мене, да не би да ви изцеля. Страх ви е да дойдете при мене, да не би да ви изцеля и да не би да ни спаси. Обаче, защо не искате да дойдете? Защото обичате тъмнината. И сега тия хорица, какво да правят с тях? Той е директор на геоложки и минни проучвания. Беше директор на геоложки и минни проучвания. Може и да го знаеш. Той ти си работил там. Ама каква полза като е директор? Какво ползи и жена му, като е някакъв главен четоводител, каква е била? Детето им на 20 години си отиде и остави едно бебе на един месец. И такива проповедници, о, не, Бог ще те изцели, ти ще отглеждаш детето, един. Нема да стане, без вяра не става. Кажи, брат. Защото Бог да благослови брат Никола, сестра Русица, които ни бяха гости, по-миналата събота. Обаче, аз си чета сега и там тия постовете в Фейсбука, тя благовества, да. Свидетелства, това хубаво, обаче по-малко така получава. Смисъл такъв, че всеки, що ме повярвал, може да прави като тях. И аз искам нещо да и го напиша, ама още напиши. Че то си е, дарбата си е дарба, а повярва да се повярва. Това искам да всеки, който е повярвал, нали може да опита. Може да опита. Когато го нападне демон, нали, ето ние говорим, вместо да го мъчи и да каже в името на Исус, махай се от мен, напусти къща ми, напусти дома ми, магиотнически дух или какъв ще да си. Какъвто и да си, напускай. Опитай и ще видиш. Болно е детето ти, болен е съпругът ти, съпругата ти. Болен е, положи ръка върху него. Молете се двамата. Защо? Защото вие сте едно тяло. Мъжът и жената сте едно тяло. Положете ръце. Ето аз ви казвам, аз съм чувал свидетелства на тежко болно дете. Лекарите казват, нали, пие такива антибиотици, не знам какво прави. Бабата отива с една свещичка, взима малко масло от кандилото, помазва го в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядам ти болести, дойде вън и детето оздравя.
И детето оздравя. Ама тя има вяра. Ама не може без вяра. Ако не го вярваш, то не има да стане. Сестра ми знае един случай там в Орландо. Ци извикала свещеник. Детето ми е с 41 град. Абе, вика върза Бога. Абе, това вика върза Бога. Желаваме една тук, като се помоли за него. И той тя понеже много настоял, отишъл. Той патрахирал, залил го там, помел си детето оздравял. И той после е свидетелство в църквата. Аз не вярвах ми, че ще оздравя. Обаче детето оздравя. Благодарение на какво? На вярата на бабата. Благодарение на вярата на бабата. Я имах книгата Здравка Петрова. Парализирана, труп, маскообразен вид в лицето, не може и да яде. Едната и дъщеря отваря устата, друга и сипа тук кашичка и тя гълта като... Не може да мръдне. Аз не вярвах, че ще бъде царя. И като се помолихме, помазах и отидох от другата стая и казах, сега на колко години майка ми? 72. О, тя си живяла живота, 72 години. Тя е една преклонна възраст. Ние се молихме, Бог ще си я прибере и тя ще бъде при Бога в небето. И тъй, не, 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 не. Какво не, не, не? Не искаме да я прибира, искаме да оздраве. Еми, нека бъде според вярата. Отидах си на село, една седмица идвам в неделя, тук. Те ходиха в Света София църквата. Но като свърше по-рано, свърше в Света София, ходиха след това и в Александър Невски. И отивам там в Александър Невски, те там вътре и тичат срещу мен и ухили, какво си хили тебе, майка ми умира, какво смеете? Нема да умира, вика. Майка ми е здрава. На какво основание? На основание на вярата на дъщерите. На основание на вярата. И Бог каже, не на моята вяра, и то аз не вярвах. Аз очаквах да ги видя с черни кърпи и така нататък. На основание на вярата, затова има една дарба, която се казва дарба вяра. Дарба вяра. И когато не ни достига вяра, апостолите какво правят? Господи, придай ни вяра. Един ден аз се молих, Господи, придай ми вяра. И сънувам, че фърча из въздуха и се надима и искам да излеза през стената нагоре. Ако имаш вяра като си напово зърно, ще пръкнеш във въздух. Има и вяра. Молете си за тая дарба. Но сега те получават, защо стават, има знамени и чудеса с Никола и Русия. Защото обикалят от град на град, от село на село и раздават те тия за Бабулев и за Исус Христос и това е благовестие. И това благовестие се придружава от чудеса и знамени. Святия Дух го придружава. Тогава го придружава. И затова ви казвам, че много от изцеленията в цялата книга Изцеленията чрез вяра в Бога, повечето от тях са станали, като сме отишли при неверва човек, като сме му говорили, като сме завидели, сме се молили, Бог е изцелил. И много малко вътре в църквата. Седиме си тук и се молим. Затова е добре и тук да сме, пак да отидеме или да останеме и да поговориме половин, един час, да се разговориме и човека да разбере на къде се намира, какво е направил, какво пречи и да каже, защото в този разговор го води Святия Дух. Ние говориме за неща, които да... Ама ти за мене говориш се, аз това съм го направил. И нещата се оправят, но ако не искат, няма да стане. Отиваме в Доброславци, една жена там, двете деца пищат, обладани са. Деца, как да ти е жал, е толкова момче си, момче си, по-говори. Имате ли книгата на Ванга? Имам. Имаш ли книгата на Дан Браун? Имам. Може да ги видиме, може. 28 лева ми се струва и 30 лева струва книгата на Дан Браун за сватбата на Исус Христос с Дева Мария. Шифъра на Леонардо. Може ли да изгориш тия книги? Не мога. Дай ни ги на нас, ние ще ги изгорим. Да ви ги дам и вие да ги продадете, нали?
Абе, жена, дете, децата ти пищат нощно време, от това пищат. В дома ти има проклятие. Той дам Браун е богохулник. Махни тези книги. И тя ги прибра и си ги занесе горе на втория етаж. И викаме, тръгваме си. И ми се обажда малкият син, сина е, сигурно на 5-6 години. Брат Петре, абе моли се за нас, бе, не можеш да спиме, бе. Моля ти се, бе, му вика майка ти да изфърли тия книги. Ама тя не разбира, бе. Абе говори като възрастен човек. Жал ми за това дете. Тя не може да разбере, че ние страдаме. На нея жал за 30 лева книгата. Изфърли я. Парализирана една жена. Там къде беше към... това е квартал. Отиваме ние там. Влизаме, тя лежи жената. Нейната дъщеря е била водеща в някаква телевизия и изведнъж е починала. Нали, тя е получила някакъв стрес, нещо е станало с майката и парализация. И тая жена, която там, как се казват тия, които се грижат за такива хора и плащат, нали? Държавата им плаща да се грижат за... Болногледачка. Тя е болногледачка, ама държавата... Асистент. Тая асистентка ни заведе там и ние отиваме там при нея. Личен асистент. Лежи жената и до нея Свети Серафим Саровски и Дан Браун. И викам, сестро, това нещо, докато ти е в апартамента, няма как да получи изцерение. Изхвърли го. Един чу взема Дан Браун и тя е парализирана. Обаче се надигна така на една страна. Стой! Не пипай книгата! Чуваш ли какво да говоря, бе? И той остави. Еми, викам, извинявай, сестро. Но ние си тръгвам. Няма ли да се върна? Какви християни сте вие, бе? Ма викаме, такива сме. Или давай книгата, да се молиме, за да оздравееш, или ние си тръгваме. Не може. Съгласен съм. Свети Серафим Саровски, добре. Ама той какво прави тук, той е антихрист? Аз трябва да знам всичко. Що он трябва да знаеш, довиждане. И тая жената, дето. Ма брат Петър, няма ли да се моли? Нема смисъл. Нема смисъл, защото така ще я заблуждавам. И само ще не, ние се помолим, не се притеснява. И не се притеснява, и как не се притеснява, се води във ада. И свърли този буклук от къща. Разбирате ли ме, брат Христо, че трябва да се поговори с този човек, да се разчистят нещата, да се оправят домовете, да има, ако има крадени работи, да се изсвърлят. Защото много хора, днеска говорихме с един брат, нали, трупат буклуци в домовете и аз на село тръгвам да изсвърлям и всеки ден викам, ще отида на село и ще очиста всичко и ще изсвърля на буклуци. Обаче отказаха ми спирачките, взимам ключа, това четвъртития, ма не мога да отвия гайката. И към я да видя дали няма такава търва. Оп, намерих една такава търва. Викам, е, ще и да изфърла, ама ето сега. И така. И по-долу. То трябва, може. Не всичко трябва да се изфърли. Трябва да се подредат нещата, но има нещо, което трябва да се изфърли. Добре, ще се молиме. Опитайте. Но, уния, които живеете по плът, няма да стане. Бог иска да живееме по дух. Първо, на първо място Бог. След това жената, след това мъжа, след това децата. На първо място Бог. Ако детето е на първо място, али жената на първо и мъжа на първо, няма да стане. Бог трябва да е на първо място. Той трябва да бъде издигнат. Това е условието за живот по дух. Живот по дух. Сега... Ако
знам, че много хора не могат да се откажат. Едни не могат да се откажат от цигари, други от алкохол, други от жени, други от мъже. Не могат, защото те са вързани. И тия хора трябва да го изповядат, трябва да го кажат, за да може да бъдат освободени. Тогава ще бъдат освободени. И ние ще се молим, но те трябва да направят и усилия. Не може в къща седи наредени там една, един куп цигари, ние се молим за изцерени, уреден там питаме, имаш ли дома цигари? Я, имам цигари, там съм си. Ема, нема да стане. Ще минеш по край цигарите и дялото ще кажа, абе, аз си запали тук. Вънка, режеш и пърляш. Сега, тук искам и това да ви кажа, че нали, става дума и за алкохола. Библията казва нещо, което не е така, както се проповядва. Ако пиеш една капка алкохол, нема, нали, аз съм чел една книга, там сестра Етър ли беше, и преводачите ясно, ако некои изпил една чаша, една капка алкохол, Бог не може да го употребява. Това не е верно, това е лъжа. Проповядва се лъжа. Защо? Защо Исус направи водата на вино? И той пи, и учениците пи. Ама не, не, то не е било вино, то е било оранжада или било? Не е било, било е вино, пише вино. Пише вино. И нека да е в притчи казва, какво пише там? Вино весели сърце човека, а виното весели сърцето на човека, но не се заседявай при чужда жена с вино. Нали? Веднага след това казвам, с вино, защото ще ти се разхлопат това. Нали? Не се опивай с вино, следствие от което е разврат. Това е истината. Не е капка вино. Не е, може да пиеме, няма проблем. Може, ама... Ама трябва да имате мярка. Банка, така ли? И за свещениците пише, че ще може да забравят закона. За свещениците. И да изкривят закона. Свещеници и царе казва да не пият, защото ще забравят закона. Царете не трябва да се напиват, защото ще направят някоя голяма глупост. А пък свещените ще изопачат закона и също ще пострадат, да не се напиват. Има една светка приказка, без една не мога, но с една не мога. Без една мога, но с една не мога. А така, без една мога, но с една не мога. Еми не може, защото е вързан. Така, добре, ще се молиме. Молиме за сестра Нина и предстои операция. Утре ли? Утре отивам на операция. Молиме за моя брат Владимир. Напълно освобождаване. Ще молиме за Свети. За тебе Кърло. Ей, това е Кърло. Мезон е я. А какво е нещо? Отидах на гости и аз отбегвам това месото и карам повече вегетарианство. И кърлото ми е 150, 160, 140. И вчера се наядах там, като общо дете на задушница, с печен лагне, с дроб сърма, сара и си. Тивам си долу, викам сега песка кърлото си. Преверих си кърлото, 120 на съжен. Значи не е благодарен. Не, аз точно това е благодарен. Мене от Атмосфера, Протекция и Дивидмания. Два видях много добре. А тази, че Протекция и Дивидмания, симптомите. Същата е работа. Глезните, главата глюги, но днес не сложиха апарата, аз си ги познах. Има ли такива дни неблагоприятни?
Много се чувствам, да. И лекарството сега не действа. И така же. Добре. Прекрасно. Добре. Аз съм се поотпуснал вчера, нали, на хапане на това. Ама, викам, тя сигурно 500 кг, 120, викам, какво става? Така че месото не е вредно, не се притеснете. Кажи, Вара. Да, предложа една нужда на една моя съседка. Много хора от вас се виждат по телевизията на гимнастичката, където събира пари доведената и дъщеря. Е болна от рак и се нуждава от трансплантация на костен мозък. Даваха по телевизията на Юлиана... Колко годишна? На 20 години. На 20 години. И едно много красиво момиче, сълзичка красота. Нежно. И направо аз останал не мях, като разбрах, че... Абе, че един месец разбрах. А, къде е рака? Ами... Има нужда от трансплантация. В кръвта, левкемия. Да искам и да споделя нещо друго в тази връзка. И но не бях, нали, с жена ми споделих. Това момиче красивото от 6-ти етаж. Такова и такова. Дето беше паднал. Не, от тя живе на 6-ти етаж и е болна тази болест. И много, много е заболял, защото аз имам деца. И толкова красива сълзица и към на жена ми, леле, как може, нали, такова нещо? И в, аз знам, че е от греха и с бащата запознавам, викам, краси, нещо голямо сте направили, викам, знаеш. И към трябва нещо да си убил човек, така го почувствам, да, в разговора, това ми дойде, нали, не съм го мислил, нали. Викам, убивал ли си човек? И той каза, да, убивал съм. Към да знаеш, че е от това нещо. Към къде си убил? В Ирак отишло за пари. Явно в някаква престрелка не влезе в подробности. Викам, а то там или ти убиваш, или те убиваш. Ти си отишло за пари. Викам, не. Викам, убил си детето на някоя жена. И тази жена сега е казала да ти умре твоето дете. Да не е казал. Да не е казал. Аз сега си мисля. Е проклел. Детето е сълзица и аз викам, как може, нали, Господ, това дете, така си го, нали, не че го упреквам Господ, аз, нали, но то може би това съм си помислил и за това съм достигнал от този изот, няма, просто няма така случайно, нали, на това дете красиво, всичко си има последствие, просто, да, внимавайте, не от времето, не от магнитните бури, от греха е, смирение и покаяние. Имаш ли мирен договор? Брат Христо. Мирен договор на това баща. Да го взедете, да види колко да се види, когато хората казват. И на бащата му казвам, трябва да го изповядаш това нещо. На детето Александрина е написано много красиво. И на бащата казвам, трябва да го изповядаш това нещо. Господ. Той го признава, но трябва да се моли. И той където изповяда му. Ама трябва да се моли за прошка. Да. Дай му това да го предаде, да го прочета. Да го прочета, това е и да помолим другото. Да го прочета. Ако може да се молим за това дете. Александрина, молете се всички. Събрали са парите, 500 000 лева. Да, те имаше кампания, гимнастичка, майка и ведената и майка гимнастичка, събраха и парите. В Англия сега да се лекува, но ако не се... Искам да... Как се казваш това момче, дето отиде майка му... Къде отиде, бе? Брюксел ли? Къде беше? Брюксел, да. Как се казваш момче? Адриан. Ева момче, се молиме за Адриан, Бог го изцели от левкемия. Всички... Изследвания са в нормата. Майката го гръбна от тук и го закара в Брюксел да му присаждат костен мозък. Присадиха му костния мозък и то умре. Не го казвам, че ще стане така. Защо? Защото Бог няма да даде славата си на присадителите на костния мозък. Ние ще се молим тази операция да бъде получлива. Но няма да стане, казвам ви ето тук за една Майя. Майка ми каза, брат Петре, ето тая билка помага за едни коси, дъщеря е парализирана. И аз се моля, Господи,
ето тази билка да на дъщеря и молите си с тази билка тя да стане от гъркотата да бъде изцелена. Абе, няма да стане ме сестро. И защо? Но Бог няма да съгласи на такава лъжа. Той ще изцели, ти ще кажа, че билката е изцелила и народът ще се юрне да пие тази билка и няма да стане. Аз не съм против билки, защото пише Библията. Бог е дал лечебни свойства на тревите и благоразумен човек няма да ги пренебрегне, но дъщеря ти е парализирана. Ти определяш на Бога как да я изцели. Ти се моли да я изцели, той знае как. Той знае как. Няма да стане така. Тя ние се молиме да бъде сполучлива операцията, това момиченце да се върне от смърт в живот. И да няма операция. И толкова. Но ето това е резултата. От сега знаете за този... Нали се молихме от, на черния дроб, какво беше това? Роберт. Роберт има цироза на черния дроб. Ние се молихме за него, но той се пиеше редовно. Роберт спре алкохола, молихме се и Бог го изцели. След десетина години изведнъж ни съобщих, той идваше на Болина Левада, отзад един хубавец. Сядаше по средата там някъде. И миналата година казаха, Роберт почина. Защо бе? Еми, защото се пропи, вика и вече не идва на църква и се пропи. Върна се назад, отклони се назад. Какво стана? А не може, Роберт, не може, съжаляваме, че стана с него така. Цироза на черния дроб, Бог те изцери, вместо да... Когато един човек бъде изцелен, трябва да се хване за църквата и да се върне, защото задачата на Исус е да бъде спасена душата. Но ако се върне там и отиде в света, ще го прибере. Защото в света може да тръгне в беззаконията и греховете и да си погуби душата. И той ще каже после, благодаря ти, че ме прибра. Че ако бех отишъл в света, ще да натрупам грехове и се буда в пада. Затова Господ го прибира така. Александрина, ще се молиме за нея. Да се молиме за Полина и Магдалена. Две близначета на 5 години. Двете са с много тежка калангина. Бабата каза, че на едното дете от очите му тече гной. Нали, от гърлото и така нататък, антибиотици им дават. Но тя с нощи е намерила, чистила се там къщата и е намерила един кичур коса под, как се казва, не душека, това... Под матрака. На майката на децата е един кичур, коса. Какво е това? Вика, кой е служител? Травили са нещо. Ама как може тия хора, бе? Какви са тия човеци да се моли да обрежда тия дечици? Но то така става. То не паща майката, паща децата. Аз ви казах, стоя, нали ми си казваш от Варна. Идва тук на Булина, бе, аз две шапки. Вика, децата ми се повърху. Нещо става децата ми, нормални, добри ученици и нещо им става. Молиме се ние на шапките, помазваме ги, отива си Марин, нема го 2-3 месеца и пак дойде. А вика, пак им стана нещо. 3-4 пъти. И накрая се обажда по телефона и казва, брат Петре, моята вълдаза е признала пред жена ми, че ми прави магия за смърт, но магията хваща децата. И затова е казала на жена ми, съжалявам, че съм го правила, но аз искам него да го умора, ама те падат върху децата. Сега тая прави магия на майката и аз искам да се обади. Тя ми се обади, но ние пътувахме. Викам, обади ми се 9 часа, защото сега пътувам. Не мога в метрото да говоря с тебе. Тя вика, добре, ще ти това, но не ми се обади. Какво може да е? Защо тя е прави магия? Ако тая майка е тръгнала с мъжа на оная магиосница,
магията може да я унищожи. Разбирате ли какво има? Тогава може да я постигне. Но едното, ние сме кумове с сестрами на родителите на Светлана. Това момиче вижда намазана вратата на апартамента, някаква мазнина и тя почва да мие. Мие и вечерта пада. И се разболява, 24 професори търсят лекар, лек, няма лек. И по-късно намират под пружината на спалната, ловито в някаква торбичка, пръст, кал, пръст. Взимат от гробищата пръст, за да ги оскърнат този дом. Не знам кой е било това на вратата, но не, мислил съм си, че е възможно и да е била някаква, някакъв от тия елементи, да е било някаква радиация. Да, защото не могат да открият никаква нищо. А какви са тия човеци, бе? Какви са тия човеци да правят тия злини? Но ще молим, ако върху Александрина е направено нещо, за тако, защото такива неща се правят на хубавите жени и на хубавите мъже. Това го правят магиосници, некой магиосник. Това казвам, защото не знам дали знаете. Брат Христо, отидахме в дружба при една със Тепливе и с Боби. И тая жена... Младост беше към Деница там. Младост ли беше? С Боби, да. Беше ли дружба? Добре. Дружба две мали. Ето професора беше... Абе не знам, добре. Ели младост е било, защото много такива. Отиваме там. Тая жена се е парализирала. И майка ни разказва. Работеше, а дружба е била такава, директорка на културния дом. Ама е бил... живяла в Младост. А живяла е в Младост. Мисля, че я познавам. Тя е да... Искър се казва. Искър ли се казва? Не знам. Не знам как се казваше, но идва един професор, магиосник и казва, ти ще се ожени за мен. И тя му казва, аз се разхарвам. Махай се от ти ще се ожениш за мен. Сега така магия ще направя индийска, че ще тръгнеш по мен. И майка казва, ето, нека да ти кажа ли. Ожени се за него. Той е апартамент, майче е него. Една огромна библиотека с източни такива магиоснически книги. И там в тая библиотека и царевича с вяра Бога на Петър Вяра. Викам, добре си сложил там тая книга, а тия книги не мога да се отреча от него. Не мога да се отреча от книгите му. Ти ще кажеш какво стана. Умре. Тая млада жена. И майка се чуди. Как се отжени, вика, за този грозен професор, стар грозен професор, какво стана? Ми направи и нещо. А той голям специалист. Запомнил се само, че тя едва така подпренала глади седеше, ние да се молиме. И до нея едно радио на прекъснато барбори и сиви светска музика. Това я успокоява, не? А, това я успокоява. Това я успокоява. О, и така. Така че ето, има такива неща. Да се молиме за Александрина, ако нещо е направено, да бъде разрушено. Господ да разруши. Ние сме свидетели на изцерени от левкемия. Брат Илия. Брат Илия. В болницата лежи с още 5-6 души от левкемия. Един приятел на Панчо. Обаче жена му, малко дете имаха на 5-6 години, като разбрала, че е болен от левкемия и ги зарезал. И той беше казал на Панчо, ако Господ ме прибере, готов съм. И той си премина. Изминат всичките в стаята, Илия остава. Ние се молим за Илия, Илия ни разказва.
излезнах от болницата. Той е адвентист, пази събът. Те не влизат адвентистите в православна църква. Отидах в Александър Невски. Влезнах и отидах в един от страничните олтари. И почнах да си се моля. Коленичих там до олтара, молих се и усетих, че нещо се маха от мене. Неква тежест се маха от мене. Маха се от мене. Тръгнах си радостен, започнах да слизам по стълбите и усетих, че тая тежест се връща пак. Айде обратно, върнах се пак. Молих се, тежестта изчезна. Правят ми изследвания в кръвта нормално. Идва доктора и казва: Илия, какво си правил, бе? Ти, кой те лекува теб? Молих се на Господ. И тогава да се молим и ние. Ми добре, викам, молете се и вие и ние да се молим за другите болни. Ма вика, тук ще ни направят се и тия доктори са луди, вместо да лекуват хората, се молят на Господ. Ами вика, не го правете публично. А къде да го направите? Не, банята, викам, там върху скарите и коленичаме с доктора и се молиме там за другите болни. Господи, и цари ги отвори път за изцерение. Брате, ние веднага след изцерение замина за Чехия строителен работник. Още си работи строителен работник. И изцери го Бог от левкемия, ето. Нема за него, не изцери го болест. Може ли нещо да затрудни Бога? Така че вярвайте, че тая Александрина, Господ може да изцери. Ние ще се молим, ако има нещо. Така, молиме си за сестра Нина. Може ли за майка ми има проблеми с главата на Господа? Болки, главата? Да, главата. Това също и за мен има високо кръвно и има също има проблеми с главата. Ти, за тебе се молиш? Може. Дали ще раз? Аз искам първо да благодаря на Бога, бях на изследвания в болницата и слава на Бога, всичко е нормално, обаче нямам въздух. Искам да ви помогна. Да, трудно някога ми е дали трудно. Аз със тепло нещо не си. Всичко, а слава на Бога и кръвта и сърцето, ама на какви кабинети минах на там въздух и това беше тази дух. Слава на Бога, обаче нямам въздух. Така и сега в момента може ли така да правиш? А и тук не. Дали боли и тук на тези да това? Не. Да, само е тук малко така дърска ми ще боли. Да си помолите. Да, нещо е някакво. Да, нещо е някакво. Нещо е някакво. Нещо е някакво. Не. Абсолютно слава на Бога. Това. Освен това. А, за който ти? Добре. Ти четири да си знае, без за който ти. И за Кирчев. Искам и аз да прослава Бога, едни бека в Вермидето. Да. Я виждам тази сестра, където ме беше записала Полина. Тя ме записа там, ходих на изследване. Много трудно мина, защото много народ. Ама минах на изследване, правиха нали от тук проверка, да видят стенда, който е сложен как е. Всичко минава нормално. Обаче, както каза сестрата, имам едно заднушаване и на гърлото, какво има на това гърло, не, ще да изчезва гърлото и да дека, иначе всичко е нормално. Въобще не е така. Ами, мали на такава... Гърлото всичко е нормално. Да, за психична, ама психова е вече думен за това душа, на душевното. И аз искам да прославя Бога и да благодаря за някоя огромна милост. От миналата година, от декември месец, не се чувствах никак добре. Не можех да дишам и трудно ходих. Личната лекарка, докато ми даде направление, докато ми направят изследванията, стана средата на февруари и се оказа, че съм болна от бронхопневмония. Вирус. Да. Тръгнах по... Нали, започнах да се лекувам. И на 17 март паднах в болницата. Направиха ми кардиограми. Оказаха, че сърцето ми не е добре. Едни разкрачени кардиограми при този кардиолог, при оня кардиолог. Тъкмо
влязоха в норми, в норма влезе кардиограмата, бъдат ръчно с жлъчна криза, ама зловеща криза, не мога да се изправя, не мога да ходя. И чак тогава се сети, това за което брат Петър каза сега, за духовното воюване. Тогава се усетих, че това са работи на дявола. Защото целия януари аз гледах детето, нали, бях с детето заедно, детето е здраво, аз съм болна, уж от вирусната пневмония. И тогава започнах да се уча да воювам духовно и трябва да ви кажа, че благодаря на Бога за всичко. На миналата неделя, нали, с молитвата на брат Пламен Петров, не се е молил за мене, присъствах там на богослужението, имаше много развързвания, много освобождавания, много... Един тумор на млада жена, изтече тумор, изтече в ръката на пасторшата, го държеше. Много хубави, много големи изцеления имаше. И аз почувствах облечение. По същия начин, както брата казва, от всичките ми неволи остана само трудното дишане и започнах като че ли пак да кашлям. Но това са работи на дявола. И ние като духовни хора трябва да използваме силата и властта, която Бог ни е дал. Да бъде славно името. Амин. Брат Петър, искам прошка. Защото... Иска да дойде при майка ти, да. Тя тая лош ще умре, умре ли майка? Не, да, няма и ги нещата. А, свекърва. Да, тези образования са се почти стопили, толкова малко са останали. Благодаря на Бога, да. Добре. Значи не е нужно лично присъствие, аз вярвам, че и ти си се молил. А, молихме ти тук и да те моли за... Да, има, нали, които и пречат тук да преглъщат, нали, те са, но то беше нещо огромно, то беше чудовищно. И благодаря на Бога и на всички, които са се молили, не вече добре. За Кирчо. За Кирчо от младо за две. О, за Билички е Кирчо. Добре. Добре, да се изправим. Господи, слава да благодарим Ти и благодарим Ти, че ни даваш възможност на нас, грешните човеци, да идваме пред Твоя престол, Творец и Господар на Вселената. Ние идваме в името и достоинството на Твоя Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Молиме Те, Отче Святи, погледни на нас през жертвата, през кръвта на Исус, помилвай ни, благослови ни, Ти чу нуждите на тия хора, и затова Те молиме, Боже, за пълно божествено изцеление на тези наши брата и сестри. Молиме Те за тия, които ги няма тук. Молиме Те за това младо същество, Александрина, която е болна от левкемия. Явно баща я убивал, а ти казваш, ръка, която прелива кръв и нейната ще бъде пролята. Ние Те молиме да дадеш дух на покаяние на Той баща. Амин. Когато мирният договор попадне в ръцете му, да разбере, че той трябва да се отрече от това, което е вършил и да поиска прошка. А Александрина пък да се отрече от греховете на родители и прародители до десета рода. И тогава си мощен и силен да подействаш и чрез лекари, и чрез хора, и тя да бъде здрава. Смили се, Господи, и помилвай тази душичка. Молиме Те за брат Кирчо в младост 2. Господи, смили се за него, помогни му на това момче, Господи. Измъчва го някакъв дявол и него. Дай му сили, обикаля църквите и търси помощ. Но помогни му да се обърне с цялата си душа и с всичкото си сила към Тебе. Защото си ни обещал, ще ме потърсите и ще ме намерите, ако ме потърсите с цялото си сърце. Господи, помогни ни с цялото си сърце да Те търсиме за себе си и за проблемите на нашите брати и сестри. Молиме Те за сестра Гинка и брат Василий, двамата имат един и същи проблем, нещо ги души и ги задушава и ние Те молиме този демон, който ги души, да бъде смъмрен
в името на Исус да напусне телата им, да освободи белите дробове, трахеята да дишат спокойно. Премахни болките в плеската на сестра Гинка. Молиме те, Господи, за сестра Нина утре влиза на операция. Ние те молиме ти дадеш знание, мъдрост, разбиране, памет, силна памет, внимание, бодрост на лекара, който ще я оперира и операцията да бъде сполучлива и без никакви осложнения. Амин. Да я видим отново изцелена и благословена. Амин. Молиме те, Господи, за тия майка и дъщеря, които имат проблеми с главоболие. Смили се за тая душа, Господи, и помилвай, и премахни главоболията. Освободи я, Господи, от всяка болка, от всяко страдание. И дай душата и здраве на костите. Господи, ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Болестни духове, напуснете главата на тази Божия рабиня, нямате власт и дел над нея. Вън, отивайте там, където Бог ми определил място. Господи, каквото ти е съгрешила тая душа, прости, Господи, защото всички до един сме грешници. Ако има наследствено обременено, покрий с твоята кръв. Ако има клетви и магиосничества, разруши ги, унищожи ги. Амин. Слава да бъде името ти, ние те молим и за нейната майчица, Господи, и също страда от главоболие. Възможно е да има някакво родово проклятие върху този дом и род, и затова ние те молим да го разрушиш. Амин. В името на Исус, да покриеш. Ако има клетви, проклятия, заклинания, магиосни, да ги съсипеш и да ги разрушиш. И да ги освободиш от главоболието, да настане мир и спокойствие в телата им, в душите им. Господи, ние те молиме за сестрата, за това кръвно налягане, да го нормализираш, Господи. Моля се да дадеш мир в душата и спокойствие. Господи, сърцето и да работи нормално, кръвната система да бъде изправно и кръвното налягане да бъде в нормите. Обилва я, благослови и целия, Господи, молиме те за сестра Нина. Сине Давидов, каквото ти е съгрешила, прости. Очисти от всяка неправда, ако има наследствено обременено, покрий всичко с твоята кръв. И дай пълна победа и пълно изцеление, Господи, спири се за нея. Молиме те за твоя раб Владимир, Господи, освободи го от този нечестив дух, който го измъчва и го тормози. Господи, смили се за него, болестни душе, лъждиви душе. Напусни тялото на Владимир и отиви там, където Бог те определил място. Не се връщай, не увреждай друга душа. Отиви там, където Бог те определил място. Господи, помилвай го. Сине Давидов, смили се за него. Придай му вяра, че ти го обичаш въпреки всичко. Придай му вяра, че ти, Господи, си умрал за него. Сине Давидов, смили се за Владимир. Молиме те сега, Душе Святи, Душе на истината, Всемогъщи Боже, мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни със силата си, Душе Святи, изпълни ни със Святия Дух Исусе, Сина Давидов, ето, евангелистите съобщават, че ти кръщаваш със Святия Дух и ти изпълваш със Святия Дух. И ти си ни обещал, Отче Святи и Праведни, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. И затова те молим, излей Святия Дух в това събрание. Излей Духа си в това събрание. И мини от глава на глава. И премахни главоболия. И цари очи. И цари уши. И цари и премахни, Господи, болести в белите дробове, в черните дробове. И царявай, премахвай язви, гастрити, колити. И царявай панкреаси, и царявай генитали. Господи, и царявай кости и стави. И царявай душевни заболявания. Молиме те за брат Димитър, Господи,
И цели простатата жлеза на нашия брат, за да може да работи и да се пенсионира. Една година му остава до пенсия. Алилуя! Моля те, Господи, и цели брат Димитър, и прослави се в живота му. Амин. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за тия, които са ни молили да се молиме и те не са между нас. Молиме ти за Мариан, Господи, раните да заздравеят и той да бъде вдигнат от количата. Количката е изправен на нозете си и да слави името ти. Амин. Господи, молиме ти за Йосиф в Израел. Сина да ви досмили се за Йосиф и цари го и разруши клетвите на магиосниците и той да бъде развързан и освободен. Амин. Милост за Полина и за Магдалена, тия две дечица на 5 години. Господи, помилвай ги. Ако срещу майката са вършени клетви, заклинания и магиосничества с тая коса, ние те молиме клетвите на магиосниците да ги направиш нищожни. Така е писано в пророците, ти ще направиш делата на магиосниците нищожни и ще ги избиеш от ръцете им. Защити тия мънички деца и цари ги, Господи. Майката доведи води към покаяние. Амин. Молиме те за Йованка, Господи, в Димитровград. Благодариме ти за подобрението, но те молим за пълно изцерение на тази душичка. Изцерия, Господи, тя има две хубави момченца да се отгледа и възпита децата. Изцерия съвършено и освободи от проклятие, ако има от баща и майка й. Молиме те, Боже, тя се отрече в наследствено обремененост, ако има някаква наследствена обремененост, унищожи я и я покри всичко с Твоята кръв. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, на силите, милост за брат Мариус, укрепи здравето и силите му. Слава Тебе, благодариме Ти. Благодариме Ти, молиме Те, благослови и помилвай нашите поплът роднини, привлечи ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се, Господи. Слава да бъде на името Ти, молиме Те за духовно пробуждане и съживление в България. Ти знаеш, Господи, че в България са пръснати много Евангелия, много Библии и цяла България. Господи, Твоето семе е посято в душите на нашите сънародници и ние Те молиме да го поливаш. Да го поливаш така, че то да поникне, да израсне и да даде плод за вечен живот. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, благослови ни, опази страната ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения, наводнения, градушки и други бедствия. Господи, моля Те, дай мъдро знание и разбиране на катаджи и полицай да разкриват дрогирани хора, които са опасни за движението, и да ги пияници да ги изолират, Господи. Смилни си за такива човеци. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Мир дай в домовете ни, здраве на костите ни, слава Тебе. Милост, Господи, страце Цветелина освободи от страха. Милост за Антоанет, освободи го, Господи, и цари го. Милост за Иво, и цари го, освободи го от алкохола. Сине, да ви досмили се за всички нас. Моля Те за брат Иван, и цари го, и съпругата му, Георги, го освободи от алкохола и от хазарта. Господи, смили се за сестра Бойка и целия и дом и род. Милост за сестра Станка, за съпруга й, за деца и внуци, Боже, помилвай ги, пази ги от всяко дро. Милост, Господи, за Димитър на сестра Гинка, благослови го, чисти го, освети го, употребявай го. Милост, Господи, за Божидар, благослови го, него и неговия дом и род, бъди с тях, пази ги от всяко зло. Господи, помилвай ни, моля Те за брат Кирчо и съпругата му, и сина му Кирчо, освободи го от демона на хазарта. Господи, благослови всеки един от нас, мини от глава на глава. Помилвай ни и благослови ни, изцери ни да си отидеме ободрени. Никой от нас, който е прекрачил прага на това молитвено събрание, да не си отиде такъв, какъвто е дошъл. Но тук да останат и грижите, и болките, и страданията, и проблемите, и да си отидеме
обновени, радостни и насърчени в Твоето име и чрез Твоето Слово и чрез Твоя Дух да бъдем обновени. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. Да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството ми ще има край. И в Духа Святаго, Господе, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има видение, да бъдат изповядани. Чакай да седнеш, да се получиш тук. За сестра Нина, виждам брат Петър атомен взрив, ама не мога да разбера от този атомен взрив в морето ли е на земята ли. Гъбата е виждам. Гъбата, да. А кога го видя това? При първата молитва. При втората май се повтори. Защото два пъти се моли. Ти е споменен, затова се моли специално. Йованка ли беше? Йованка, да. За брат Димитър, то, който нещо има проблем, нещо... Да, да, да. От Асеноград, брат Димитър. А, така. Е така конзолно, закачен една камбанка. На конзолата. Камбанка виси. Камбанка. Те не знам за какво се използват, те за сигнали. Сигнални, да. Но не е на чер. Или на ЖПГ. Имаше.
за сестра Йован, където се хвали Сърбия. Мерна се за момент, имаш, само съм на снимки такъв, съм ги виждал, стари грамофони, сини такива фунии. Виждам, фуния. А коя е? Йованка. И поне по-шава сме някакви, да няма нещо там от стари работи. Да, някакви стари неща да не се... Тя се повтаря като грамофон. Чакай да им сега. Това не съм го записал, ама сега си го спомням за Йосиф, като се молеше. Да. Така, ксерно отдалече. А, с снимките за Ерусалим. Да. Ти припомня. Все едно виждам Ерусалим, ама като на картинка, една стена огражда Ерусалим. Стената, където го ограждала. Сега не знам какво има тази. Молиме Бог да го огради, защото сестра му е твърдо уверена, че му правят магии. Той се подобри малко, руши се, настройва се срещу майка си, срещу сестра си, а тия настроени срещу майка и сестра. Какво е това? Е, Бог го огражда. Ще продължим да те молим, защото да го защити. Имам увереност, че това е стена за Ерусалим. Да. Добре, друго. И това пак не съм го записал, като се молеше, последно се молеше за хазарта, май за... Кирчо и Димитър, но... Хазарта на... Димитър ли? Георги. Георги ли беше? Георги, а пък него е Кирчо. Кирчо и Георги. Некви птици в полет. Исках да видя дали насам или като че ли оглитат тия птици, ама като штъркили такива, нека ли от полет. Да, две-три птици. Ами демоните това, дяволи. Така, за Йованка. Значи виждам едно младо котенце, което е с тигровинна охраска, обаче е по-бял цвят, по-светло-сиво, не е толкова тъмно-сиво. Ами има дяволче, който той е сиво на някакъв демон. Така. За Владимир виждам едномоторен самолет, който ролира по пистата. Още не е излетел. Да. Да се молиш, ти трябва само. Господи, освободи ме, Господи! Ти се каниш да се молиш, но моли се за тебе, за себе. И аз се моля за мен. Един път нали, сърнувах се, абе за другите се молиш, моли се, па моли се за себе си. Не се моля, не е такъв обичай, ама като се моля за другите, аз усещам, че и аз оздравявам. Макар че трябва и за себе си. Божието присъства. Така е тази сестра с кръвното, виждам синя лампа да работи, да се върти. Синята лампа е върху линейките отгоре. Няма да ходиш на линейките да викаш бърза помощ. Не, няма да вика, но да има предвид. Да. Бързата, синята лампа е напомняне на молитва. Божията бърза помощ. Що му усетиш нещо? Господи, побързай ми на помощ, да не падна кървото. За пълно божествено изцерение се моли още за всички. Значи виждаме едно хоро, ама повече жени имаше на него, с носи играят хоро. Ами ще излезете и ще се разиграете, ако не потърсите. Те се разиграете като телци на пролет. Така, за брат Васил. Значи, застъпила една ръчна помпа и е готов да помпа. Ръчна помпа за кола. Може би трябва повече да се раздвижи, не знам. Може би трябва да се движите. Да. И двама. За тази сестра с главоболието. Значи виждам анимационен филм, в който има прилепи нарисувани. Анимационен филм. Некакви филми гледате ли с някакво такова съдържание? Не. Просто. Прилепите
Те са бозайници, те не са птици, те са бозайници. Фърчат, да, но са бозайници, не са птици. Ами вижте, във вас да нема нещо. Нещо окултно, някаква окултна книга. А ти класиците готвят вазовете, един класици. Ема вижте, той се подиграва с поповете, подиграва се. А макар че Рифелин са му кръстили град тук. И дядо Матейко вика, какъв е тоя рай без рекейка, подиграва се и с рая, и с ангелите. А пък има един фют, там един едно дяволче фют, нали, както пиваха тия. Има вероучение. От него има вероучение? Да, и той се... Ама знам, мисля, че аз имам вероучение, също има. Ама точно тия книги, дето са с подигравки, с поповете. Ама и се е подписвал срещу, не срещу, а за защита на евреите, когато срещу депортацията на евреите, той е тези, които са се застъпили за евреите. Застъпвал се за евреите. По време на социализма ни пробутваха тези произведения, които им са били угодни, а сигурно са ги преработвали. Така че, а, вися, да не смятаме, че и човек... Андрейко, и Андрейко ли беше? Андрешко. Андрешко, не Андрейко. Какво ни учи Андрешко? Да не даваме данъци, да не си плащаме данъци. Каква да, тази държава без данъци? Как ще стане? Не може, нали? Не може по всичките герои, ако не е. Ама не само това, кой, ето това Явор вика. Кой искаше от това български народ, бе? Главните герои, вика, на България са Хитър Петър. И всички трябва да бъдем като Хитър Петър, да хитруваме, за да се оправим. Не може да се хитрува. Трябва да говорим истината. Сега, тия класиците няма проблем, така говорят и свещеници, и ние казваме, но работата е в това, че нещата са изопачени. Нали искам на вас да ви кажа, защото другите знаят. Извинявайте, че ви задържам. На един конгрес на българските писатели, представител на Централния комитет на партията е записано какво е казал. Всеки писател и поет. В своите стихове и проза и книги и там постановки трябва да има написано нещо против църквата и против Бога. Това е на конгрес на българските писатели. И аз имам една книга на Васил Левски, защото слушах по радиото предаване за Васил Левски тия дни преди 10 дена беше. Което водещия каза, абе, много им се иска на вярващите Левски да е бил вярващ и да се е причестявал, ама нема такова нещо. Аз се я досах, вземах. Неко, що му се иска обратно? А то му се иска обратно. Взимам книгата и чета. Левски никога не се е причестявал и не се е изповядвал. Толкова дебела книга на, за Васил Левски. Гледам кой издат, парт издат. Партията е издат. Същата книга, нали, по-надолу, макар че тук има някакви свидетелства, доколко са верни на Иван Вазов и не знам кой си. А Иван Вазов пише, поп Тодор, лично съм разговарял с него, той завърши живота си в град Пирдоп. Отидах при него и го пита, поп Тодор е, Левски, причистили си. И той ми каза, пашата ме извика и аз се оплаших, да не би да ме арестуват и мене, но работата била друга. Заведе ме при Левски и каза, папас ефенди, направи с Улогова както е по вашия закон, преди да го обеса. И казва, аз отидах при Левски и му казах, искаш ли да се причисти? Искам. Ще си изповядаш ли? Да. И вика, изповяда си всичко, греховете, и когато го пречестих, той ми каза, дядо Попе, па споменувай ме с името архидиакон Игнатий. Дякон Игнатий.
архидиакон Игнати. Това е свидетелство на Иван Вазов. Но партий зад казва, че Вазов, понеже бил вярваш, искал му се и Левски да бъде вярваш. Е, тая книга, какво да я прави се? Партий зад пише, че Левски никога не се е изповядал и не се е причастел. Може ли вие да го повярвате, че Левски на това време не се е изповядал? Това е пълна лъжа. Множество свидетелства има, като например в... Даже в Карло, не мога да сетя за кой от още от предатовете, той като отиде служи в църк, защото това му е нещо като... Ама водещия каза така, неговия вой човека насила го е замонашил. Неговия вой човека насила го е замонашил и го е карал вика там да пее в църквата. Насила го е карал да пее в църквата. Все едно мен да ме кара да пея тук, слава на Бога, да е насила. Това са лъжи. Затова ви казвам, много от книгите, аз ви казах, това не може да го каже Свети Иван Златоуст. Не може да го каже. И тая книга е дошла, мисля, че от Атон. Какво си въобразявала майката на Исус, тя искала да го командва. Това може ли? Вие бебате ли, че го казвате? Но не може това да го каже. Освен това, Иоанн Златоуст мразил евреите. Ама как ще мрази евреите, като Исус е еврей? Майка му е еврейка, да, апостолите са евреи. Апостолите са евреи. Ма това е така, вкарват на всека книга нещо някакво. Моя свещеник казва, внимавайте какво четете от което идва, защото идвам. Нема бе, от всекъде ми идват тия антихристи. Старават се да осквърнат всяка книга. А свети Иоанн Кръстовски казва, горките с християни. Горките християни, те верват на писатели, поети, артисти, художници и така нататък. Горките, а не вярват на живия Бог. Затова тия книги може да ги четете, обаче четете си Евангелието. Те лека по лека ще видите, че и в други книги. Аз забелезах неща, които и за Ботев се пишат. И за не знам какви, защото... Кажи се, сестра. Да, искам да кажа. Есента ти знаеш това случай. На моя внук беше нещо демонично натоварено. И дадохме хиляди левове по лекари и по лекарства. И когато ти дойде с Димчо вкъщи, аз спях и схвърлила три чувала с книги. И Димчо като начин... Да, последното. Димчо е една хръстка, който не знам как всичко вижда. И тогава изхвърлихме цялата библиотека, аз не желая да имам книги. Останаха моите там вероучения, такива неща. Детето, още щом си отидоха вечерта в 11 часа, казва баба Лав колата, да се разходим из София. Свет на му лицето. Веднага мигновено изцеление. Айто тя знае, пред дена бяхме от тях и тя ми се обади и казва, детето демонично натоварено. Той беше и погледа му различен и много проблеми имахме. Ма за какво са ви тези книги? Аз се чудах, ги свърлих. Цяла библиотека. Лошо, че в тях сега, като взема някоя книга, лошо ли съм? Ама вижте са, Христо Ботев. Контролът. Христо Ботев. Тимто взима Христо Ботев. Живота на Христо Ботев. Христо Ботев е български революционер, който много обича българския народ и е дал живота си за България, така много и. И накрая отдолу пише. Само комунистите са патриоти като Христо Ботев. В книгата за Хрис, само комунистите са патриоти. И той ви гледа сега комунистите. Е, комунистите и други не са патриоти. А други нето не са били комунисти, са умрели за България. Всеки са. Ето е, тя ще каже. И Димчо се е панал, аз се панал за главата. Бе, как може да се пише такива работи? Това е история, пишете истината, па не се слагайте вътре, вие там. Ама изхвърлете тия книги, бе, какво ви за книги? Ама не ви трябва, бе, няма да ги четете. Още нещо искам да ви кажа за споне Таваше Залежки. Книгата е писал комунист Николай Хайтов. И той пише. А той е водещия казва,
Стоян Заимов и Захари Стоянов им си иска да възвеличават Левски, ама то не е така. Абе, какъв е тоя българ ли там от радио? Антихрист. Кой да не е българ? Николай Хайтов пише, Стоян Заимов и Матей, Отец Матей Преображенски, една пролет минават през Балкана и точно под Свети Никола, Левски изпада в умиление, като вижда цъпналата казанища долина, коленичи на, там на върха, дига ръцете нагоре и почва да се моли. Господи, събуди тоя заспал народ и ми помогни да разчупа оковите на роба, пък тогас, ако искаш, вземи ми душата. Е, Левския тисли. Ама дай плаче, писава. Сълзите като... Левски плаче! И тия двамата свидетелства. И сега той е порадил. Е, то настоян да има мусейска Левски да е бил гарус. Какви са тия хора? Еми, не може антихристи. И затова едва проклятие върху България. И затова се гърне тая бомба. Защото се оскверняват тия наши светци. Не може, Левски вика, ако Левски го канонизира за светец, ще бъде забравен. Ето е икона. Напротив. Канонизира. Но, еми, как ще бъде забравен? А знам, че е канонизирал. Ако Левски го канонизираме за светец, Левски ще бъде забравен. Няма да бъде забравен. Няма да бъде забравен. Това е истина. Добре. Има ли други неща? Има, да. За Александрина. Александрина. Виждаме едно малко птиченце да лети. Малко да лети. Да, лети. Това е добре. Дай Боже, това да е Святия Дух и тя да може да лети. Но летенето означава още гордост. Това е така, аз имах възможност. Да не мисли много високо за себе си. Да. В рейса се за себе. Да. Друго, Панчо каза. Исках да ви кажа само нещо във връзка с предишния въпрос. Дойде тук в България един свещеник от Атон и една жена в Вяра и общество говори, че този свещеник е дошъл да издава книги от Атон на български език. И каза, че той е бил един така, имал е много срамотно държание. Той е задявал и е искал да прави с извинение секс с нея. Журналистът, дето говори с него. Е, вие може да представите и какви книги ще донесе. Това го имаше във Вяра и общество. Това съм го гледал във Вяра и общество. Той беше организатор на тия една поредица от препечатвани книги, защото те са издавани по-отдавна. Точно с логото на Зографския манастир. И е възможно да е този. Да, да. Да, той е отец Василий. Идва при мен една морекиня и една послушност. И казва отец Василий, тук младо стрили, четири. А, така, известно време е бил там. Бил там, да. И той каза, брат Петре, той ни каза, няма да поздравявате нито католици, нито евангелисти, никой. Само православни. И то само православни, руски православни, и не други. Защото гърците са по-други. Добре. И аз ги питам тия мили душички. Викам, вие вярвате ли, сестрички, че Исус се явил на децата в Подгоре? Да, знаем и случай. А вярвате ли, че, т.е. Дева Мария Деша, Света Богородица се е явила там на едни деца в Португалия, Фатима? Вярваме го. А вярвате ли, че се явила Света Богородица на Фернандета в Лур, Франция? Да, знам и за Фернандета в Лур. А вярвате ли, че се явила в Мексико там на едни монахини, какви беха? Ама да, не сме чули за Мексико, но вярвам. Ами милички, тя е допуснала много голема грешка. Те викат, как грешка? Тя е трябвало да отиде да пита отец Василий. Да се на тия кази, тия са католици, бе. И тия са католици и Подгоре, и Милпатима, и там си Фернандета, а Фернандета от 200 и колко години е в един
така тъклен съвършено и така си стои. Като жива. И като жива. И как е държи Господ? Там те се е балсамирали. Не се е балсамирали, защото... Не, така се извадили. Да, се извадили така, да. Мисълта ми... Какво пропаганда тия човеци? Омраза срещу католици и протестанти. Каква полза имате ви от тази омраза? Бог да ги благослови, но пазете се, пазете се, защото какво става? Като го четеш това нещо и се ядосаш, после викаш, абе как може това да идва от Антон, бе? Ама може, може. Затова послушайте сестра ми. Всичко изхвърли ги на митрето. Изхвърли това, нема, нема да ги четеш тия. Е как така всички книги? Ама нещата, които пише за Бога, не, не ги фърнете на буклука. Да. Не, за Бога не е. Ама аз не съм се казва всички книги, да си изхвърля. Ще изгледа книга, в която има нещо, което... Да, нещо, да, Бога, което да, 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 какво е казал другаря Ленин за Лев Толстой? И това е много важно, кое казва. Така. Е, това беше първата книга. Памахете, кажете да. Какво е казал другаря Ленин за Лев Толстой? Добре, здравейте. Ама ако един пъти не критикувал точно такива монаси, защото аз изпомням такива негови разкази за такъв монах. За кой? На Елин Пелин. Да, за монах, който задява да ме някаква жена. Има и да сега ще те разбори. Ама има и такива монаси, бе. Ама това как се пише, бе? Какво значи се пише? Ами, как всички Панчо бе да го каза, ами ако е истината. Ами, аз едно нещо, аз чух това по... Благовестие. Трябва ли да се на конгреса на българските писатели, човек от Централния комитет е казал, във всяка книга, във всяка поема, във всеки театър, във всеки, трябва да има някаква подигравка против християнството и против това. Това е идеологията. Това така беше, това беше промяната на... Ема защо ни е тази идеология долу? За какво ми? Аз това не го отричам. Добре, казвай. За Полина и Магдалена виждам едно малко русичко момиченце, две плитки, отгоре над него един голям венец от бели цветя. Ами дай Боже Господ да ги те са близнета, да ги изцери, но те са вярващи, те са на 5 години. Ние ходихме летото при тях, слушат баба си, аз ги питам, вярвате ли, вярва, молите ли се, молим. Си застанаха при мен и се молих. Коленичек и така, аз съм се нална. Един потел, те додеха при мен така, коленичека и се молиха и аз се моля с тях. 5 годишни, бабата ги учи, майката вярва ли, не знам. За Иво, значи, виждам един скиор, който кара ски. И му се парзаля, дявола го парзаля. Нали, насам го парзоли, натам. Айде сега, ела тук да се чутим, ела тук да се повеселим. И това е. А за Кирчо виждам един цилиндър. Е такъв шапка, цилиндър. Да, цилиндър. Така наклонен настрани, пълен догоре с монети. Е, той чака това да стане, да спечели. Голедно удари, големия удар. Ама малко като от хазарт. Не само хазарт, цилиндъра малко на магиоси. Ама той ми каза през 5 дена, вика сънува, вика сън. И само викам пари, още пари, пари, още. Не викам Бог, като казвам, за какво са ти? Това е дух, това е дух сребролови. Така, когато се молихме с молитвата Отче наш, виждам едномоторен самолет, който излита. Молитвата се приема, когато се молиме от сърце, с ударение, нали така. И символа на вярата започва да излитат ракети една по една, като на заря. Но излитат и светват и блестат. Една книга има от едни руски монаси, казват, сутрин и вечер съветват
там техните хора, символа на вярата. Никаква магия няма да ви докосне, ако вие сутрин и вечер си казвате символа. Преди да се легне символа, преди да се остане сутрин. И Отче наш също. Е, и Отче наш, да. Защото те изповядат с вярата си. Точно кога вярваш, дявола трябва да бяга. Исках нещо да ви предупреда. В събота дойде тая жена, която детето е с киста или да, тумор в мозък. Не й давайте пари. Лъжи. Тя според мен е лъжкиня. Ма Панчо, да не ми па да изгържи ме. Според тебе, ами ако наистина детето има проблем. Това е стайка или как от Румянцево? Тя носи документите на детето, че трябва да се оперира за чужбина, за мала си има, имала е пари за билети, тогава ми излагал, имала пари за храна, сега отложила била за тая седмица и сгудаща седмица, ако дойде и пак е отложила, явно че лъжи. Един път, втори ден. Но ако лъже, може да и се случи нещо, не зависи от чего. Не, тя показваше карта, така дебитна карта, показваше, размахваше нещо, но все идва и все я няма, и все не заминава. Аз ви казах, за Лозан. Иде, изрева, взема 100 лева, от мен и 50, Леневи, не 50, и дойде Радко и казва, ти ли си дал пари на Лозан? Да, яде и пие ресторан България, черпи там и вика, я ще и пите, това са парите на моя балама, брат Петър, брат. Обаче аз сънувам сън. Кажи му, че ще катастрофирам. И аз отидах му казва, Лозане, чух глас за теб, че ще катастрофираш. И аз пия във внимавам. И майка му ми извика, отидах при нея от теб, брат Петре, сега МПР имате и вървиха апаратури, си ти слагат една апаратура, вика до стената, дето спиш от другата стая, и ти сънуваш какъвто те искат сън и виждаш какъвто те искат видение. Така ти казвете, у мен не ме гради опасен. Сина ти го гради. Не, нищо няма да става. И мина известно време е там, е тук на Истер, тук беше Волгоград тогава. Подари го една кола, потроши го, целия в гипс, даде на бачо кино, с две патерици, иска дума. Слава на Бога, Бог ми цари! Филип Цачев, Бог да го прости, помните ли си го, Филип Цачев, това бай. И какво ти цари, убери ми цари, си в гипс, какво ти цари. Е, да, да, ема, останах жив. И казвам на тия ця, кого лъжете ви? Кого лъжете? Тия пари са църковни. Ще изредете шамари. И после ще ме пита, ама кво стана с мене? Ама не може да лъжи. Може да кажеш, гладен съм, трябва да за храна. Ама ти даме ние пари да отидеш там в ресторанта, да едеш и да пиеш и да се подиграваш с нас и как я мислиш. Така и с нея. Ще стане нещо и после ще вика, оле, не, откъде ми дойде. Дойде ти от Господ, че мамиш и лъжи църква. Много лесно може да оправя. Много лесно. Само ще я закълна Божието име да кажа истината, ако излъжи ще падне и ще умре. Ще падне и ще умре, защото една вече падна. Аз мисля, че не е падна. Не само една. И она магиосница и тя падна. Падна в основите на Александър Нес. Когато ме, ха-ха-ха, не знам мъжа ми. Ами ако истина пък има нужда, не е правилно. Не е прав, брат Панчо да казва, не дай, аз така мисля. Кое?
Ами ако наистина има нужда? Да, ако наистина има нужда, ама трябва да даде. Това пак не е просто. Чакай, тя от мен е искал. Тя от мен е искал, обаче друга теория е развита. Ема няма това пак не е искал. Тъй си казвам, не е помнете. Ти познаваш ли? Не, не я познавам, ами шо ли не е често да кажа, защото не сте. Момент, дебе, това е теория. Изчака службата един вторник, аз седях на последния разговор и тя гледаше отвън и си избираше човек, при който да иска. И по едно време, като свърши службата и избърви, брат, чакай да ти кажа какво стана с мен, ала ти кажа. Излизаме отвънка и като излизаме отзад на колата и гледаме едно петно, викам, сигурно е неразположена. То се вижда на колата и излизаме в църква, отвънка на това и тя ми вика, абе, брате, да знаеш, вика тук, аз вика, не знам, там във Валедолит в Испания трябва да взимаме пари, да ходим на 70 лева ни трябва, не знам какво да такова. На 70 лева ли ще ходим? Да, и аз си викам, за Валедолит ли, за какво, и викам, виж какво, аз нямам пари да ти дам на теб. И тя вика, мисли от някой друг, брат, вика, мисли и ти. Трябва да мога да искам, сега ти трябва да ти искам. А тази същата скрана, която стана после един брат, който идваше тук и искаше като масажист да работи, ми каза, че играе комак. Той така ми каза, да ги идваше и не. Че тя? Че тя играе комак. Възможно е. Абе, така, Петър, много притески ми така. Много да се молим, Господи, каква е истина? Каква е истината? Открия. А на мен ще така, когато казва, детето е болно и аз искам да яде добре, да го... Добре, бе, нека да яде детето, ама да не лъже. Сега заминаваме за Испания. 70 лева ни дайте да заминем за Испания. Как ще заминат се? Това беха 120. А, миналия месец 120. Да се изправи. Господи, отново те молиме за Александрина. Ако срещу нея са изговорени клетви, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги и върни я от смърт в живот. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни и с целия ни народ и с Църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи. Знаеш ли какво чува? Латин номер 2. Аз чува латин номер 2.